Добро утро! Денят започва! Прекрасен понеделник и успешна нова седмица ви пожелава целия ни екип. Павлета Терзийска, Юлия Наева, Иво Бързаков и аз, Христина Христова. Какви са съветите на специалистите и решенията на държавата? Ще се затегнат ли мерките срещу коронавируса предвид пиковете, които обележим в изминалите дни? Ще се затварят ли училища и кога? И още на тема безопасност ще говорим в нашето предаване днес. А останалите теми ще разберете след малко. Сега новините, с които започва днешния ден, Юлия. Здравейте и от мен и най-накрая днес ще ви съобщя добра новина. Ще започнем с това, че броят на заразените тази сутрин е значително по-малък в сравнение с изминалите дни. 83 са новите случаи в страната. И още от акцентите ни ще обърнем внимание на изминалата вечер на демонстрации в столицата, които преминаха спокойно. И към ситуацията в Беларус, между другото, протестите и случващото се в Минск и в цялата страна там, ще бъдат обсъдени на среща на външните министри на Европейския съюз, в която ще участва и Екатерина Захариева. Така че накратко, това са акцентите ни в първата емисия новини. Аз се радвам, че с нещо положително запомнихме. Все пак аз да приземя малко темата, затова, че понеделник и обикновено винаги пробите и тестовете са по-малко, след като събота и неделя не са се правили толкова много, така че ще направим анализ и на тези 80 и няколко случая, защо и как. Трябва да погледнем и към времето. Днес синоптика на Сасия Стойчева малко по-късно в предаването ще направи една по-голяма прогноза за до края на месеца, но днес какво ни очаква, Павлета? След хубавото време през почивните дни, днес се продължава серията от слънчево време, което ни очаква, но тази сутрин все пак на места в равнините и низините има мъгли или ниска облачност, затова бъдете внимателни, ако ви се налага да излезете рано сутринта и да шофирате. Приятни следобедни температури, като за месец октомври между 21 и 26 градуса, но още подробности за времето веднага след новините. И тъй като футболните национали отново ни зарадваха, даже много ни ядосаха във вчерашния матч. Последни днес са спортните новини. Много ли те ядосаха? Много. Ами сега ще трябва да излетим отново до Америка всъщност, тъй като това ще бъде акцента в спорта. Лос Анджелис Лейкърс успя да спечели за 17-ти път в своята история титлата в NBA. След страхотен матч с Майами Хит, 6-ти днес, Леброн успя да подари титлата на Лос Анджелис след така за спомен на Кобе Брайант, който загина в началото на годината. Иначе за българските национали ще говорим много, тъй като ще чуем и Георги Дерменджиев какво каза. Загубиха и от Финландия. Доста мачове вече се насъбраха без победа, но това нашите зрители вероятно го знаят. Да, като че ли свикнахме да коментираме именно това, но се надяваме, че тук нататък отбора ще започне да се обиграва, каквито бяха и коментарите след това, за да може да ни радва в даден момент вече. По-нататък. Габриела Гаврилова е редактор на предаването днес. Останете с нас до 9. Благодарим ви, че започваме деня си заедно. Денят започва в понеделник. Къде са огнищата на COVID-19 в страната и трябва ли да се въведат ограничения? Вирусологът професор Радостина Александрова. Повишено внимание за инцидентите на пътя, как да бъдат избегнати и спазват ли се правилата за движение. БСП по нов път, левицата с ново изпълнително бюро. Какво предстои? Образование по време на пандемия. Търсят ли директорите нови учители и как ще работи банката с педагози? Гост Ваня Кастрева. Температурни амплитуди. Ще се затопли ли времето до края на октомври? Синоптикът Анастасия Стойчева. Да, казахме и с Юлия в самото начало, че една от основните ни теми ще бъде коронавируса. Именно с това започваме обзора на темите по света и у нас. С нещо, което ще проследим и малко по-късно в нашия ефир, с пряко включване от Сливен, защото там бяха открити 54 положителни проби в дома за пълнолетни лица с умствена изостаналост в селище Качулка край Сливен. Такава беше ситуацията до вчера. Сред заразените са 12 обитатели и 42 души от персонала, медицински сестри и санитари. Те са с леки симптоми. Целият персонал от 113 души е изследван. Продължава тестването и на настанените там близо 200 души. Най-вероятно заразата е внесена от персонала. Домът за пълнолетни лица с умствена изостаналост е най-голямото специализирано заведение от този вид в страната. Извън дома, в Сливенска област, положителните тестове са 39.
И още нещо, което знаете, коментираме в връзка и с предприетите неща, които трябва да се случат в страната ни и с икономическата активност и всичко, което трябва да се възстановява в следващите месеци. Мярката 60 на 40 ще бъде удължена до края на годината, като за целта има варианта и да продължи през следващата година, каза в ефира на БНТ Мариана Николова, вице-премьер и министър на туризма. Ще има и ски сезон тази година, каза още министъра. Мога да кажа, че ние сами, българите, спасихме нашия сезон. И както имахме чудесен летен сезон, говоря по отношение на това, че българите са тези, аз искам отново да им благодаря, които подпомогнаха туристическия сектор, така ще можем да си помогнем и сами в момента за зимния сезон, тъй като залагаме на българските туристи, те харесват нашите курорти. Тенденцията е, виждате, че въобще традиционното понятие турист се промени. Българите много пътуваха по света, вече имат други изисквания и само най-гъвкавите в бизнеса ще оцелеят, тези, които прилагат нетрадиционни практики, а и такива условия, които да гарантират безопасност и здравословност на гостите. И политическата тема от събота и неделя с 136 гласа за и 9 въздържали се. Националния съвет на БСП гласува на първото си заседание след конгреса предложенията на Корнелия Нинова за нейни заместници и за членове на изпълнителното бюро. От четирима заместниците на червения лидер стават петима. Кристиан Вигенин поема международния ресор, Владимир Москов, местната власт, Атанас Зафиров, коалиционната политика. Освен че ще е заместник председател, Янаки Стоилов ще оглави комисията по идейно развитие. Петия заместник на Нинова ще е Ирена Анастасова, която ще отговаря за публичните политики. От старите членове в изпълнителното бюро влизат Бриго Аспарухов, Асен Гагаузов, Крум Зарков, Радослав Гайдарски, Стоян Мирчев и Манол Генов. А сред новите имена са Борислав Гоцанов, Георги Свиленски, Иван Иванов, Стефан Бурджев, Стойко Танков, Кати Георгиева и кметът на Дряново Трифон Панчев и Боян Иванов. Именно кмета на Дряново Трифон Панчев ще бъде мой гост малко по-късно в предаването. Какъв е пътя на БСП от тук нататък, ще коментираме с него. И още нещо, което е свързано и до някъде с това, което прави света в тази една ситуация и на разхищение понякога. По данни, близо 850 милиона души в света гладуват. Световната програма за прехрана на ООН получи Нобелова награда за мир и беше присъдена заради усилията на борбата и с глада на фона на тревожните данни. На този фон, колко храна е изхвърляне, вижте в следващото обобщение. Най-голямото разхищение всъщност се случва в домакинствата, в нашето ежедневие. Малките количества, които всеки ден ни се случва да се наложи да изхвърлим, за нас това е малко количество, не струва много. Но събрано с малките количества на всички останали семейства, то би изхранило 3 милиарда души. Това, което не осъзнаваме е, че когато изхвърляме храна, ние всъщност изхвърляме и вода. Като, например, ако не изядем 1 кг шоколад, който сме купили, ние изхвърляме 17 196 литра вода. Но кой изхвърля шоколад? Може би примера не е достатъчно точен. Нека да видим. Ако изхвърлим 1 кг ориз, това означава, че на буклука отиват 2495 литра вода. Неизядената храна в ресторантите обикновено не отива в контейнера. Ако евентуално остане храна, която е неизядена, събираме и я даваме на животни. И в кухнята на Елица рядко се стига до изхвърляне на храна. Може би защото семейството ѝ е 6-членно. Рядко имаме остатъци от храна, всичко се оползотворява. Или защото прекрасно знаят как да планират менюто вкъщи. Такъв е и основният съвет на експертите. Но преди него има още един. Не пазарувай, когато си гладен. Много полезно се оказва да пазаруваме с списък. И да четем внимателно етикетите преди да бързаме да изхвърлим. Има ни думички преди датата и те са или най-добър до, или годен до. Ако етикета е годен до, това значи, че след този срок не бива да бъде консумиран продукта, защото може да бъде опасен за здравето. Ако е с етикет най-добър до, това е един препоръчителен срок, но той не става негоден на следващия ден. Но ако въпреки всичко някой се поддаде на изкушението и препълни количката си, един съвет остава универсален. Можем да намерим начин да я споделим с съседите или с нуждаещи се. За някои това би струвало много повече, отколкото сме платили.
Толкова различните гледни точки и включително за разпространението на COVID-19 в нашата страна. Както вече ви казах, малко по-късно в предаването ще направим анализ и на ситуацията, която се случи миналата седмица с своеобразни пикове почти всеки ден. Въпреки, че днес разбрахте и от Юлия Наева, има доста по-малко такива, над 80 са положителните проби, но ще се затегнат ли мерките? А е нещо много важно за ученици, учители и родители. Каква е ситуацията в училищата с акцент в София? Ще погледнем също в предаването, защото знаете, че се готви, разбира се, образованието и за дистанционна форма на обучение, включително и с така наречената банка за учители. Как ще работи тя? Останете с нас, а задавайте вашите въпроси на нашата Facebook страница, за да може да ги зададем и ние в ефир и да получите вашите отговори. А сега и поглед към света. Съобщения за обстрели хвърлят в сянка примирието в Нагорни Карабах. Договорено на маратонски преговори с руско посредничество в Москва. Според Баку, поне 7 са загинали и 33 са ранени при арменски удар срещу жилищен блок във втория по големина азербайджански град Гянджа. Ереван отрича и съобщава за азербайджански атаки срещу населени места в Нагорни Карабах, включително Степен Акерт. Лидерът на местните етнически арменци определи ситуацията тази сутрин като относително спокойна, но подчерта, че примирието е крехко. Баку определи като нарушение на Женевската конвенция ударът срещу жилищен блок в Гянджа. Повредени са и сградите и колите в непосредствена близост. Баку обвини Армения и в неуспешен ракетен обстрел на азербайджанската водно-електрическа централа в Мингичевир. Гянджа е на повече от 100 км от фронта. Каква е причината да бъде атакуван? Каква е причината за атака на Мингечевир? Няма никаква военна необходимост, освен целта на Армения да убива цивилни. Това показва отново истинското лице на Армения. Арменската страна нарече обвиненията на Баку за удара в Гянджа абсолютна лъжа. Силите на етническите арменци на свой ред съобщиха за удари на Баку срещу главния град на Нагорни Карабах Степанакерт, а също Хадрут, Мартуни и други населени места. Според кореспонденти на Франс Прес в Степанакерт, през изминалата нощ в града са отекнали десетина експлозии. Нападенията на Азербайджан срещу народа на Нагорни Карабах противоречат на хуманитарните норми и могат да бъдат наречени геноцид. Нападенията са дело не само на Азербайджан с подкрепата на Турция, но и на международни терористи. Според лидера на етническите арменци не е ясно дали и кога ще започне размяната на пленници. Турция призова Русия да окаже натиск над Армения за спазване на примирието. И на тема образование, все по-малко български кандидат-студенти избират британските университети заради по-високите такси след Брекзит. Затова интереса към нашите учебни, новите учебни дестинации нараства. В последната година особено популярни сред младите хора у нас са азиатските университети, които привличат чуждестранните студенти с програми по американски модел. Даниел Симеонов е студент първи курс в един от най-престижните японски университети. Първоначално обмисля да учи медицина в Германия, но след задълбочено проучване избира специално сферата на глобалният бизнес и предприемачеството в университета в Кофу в Япония. Винаги, нали, съм си имал тази страст към Япония и винаги съм си казвал обаче, Япония, то е невъзможно. Имах толкова голяма мотивация, че да се хвана, нали, на почти на невъзможното. В последните години Япония предоставя все по-добри условия за кандидатстване с програми на английски език и с гъвкави финансови условия. Най-търсените специалности са свързани с бизнеса и икономиката, а също и инженерните, сред които и модерната напоследък мехатроника. Повечето университети предлагат стипендии, които, разбира се, не се дават даром, ами човек трябва да се потруди, да има добра академична подготовка, отлични оценки и също така участие в извънкласни дейности. Годишната такса в японските университети е между 12 и 15 хиляди щатски долара, като навсякъде има осигурено общежитие. При пълна стипендия обаче обучението е безплатно, а при високи постижения се получава и държавна издръжка. Тъй като имам, нали, 75% стипендия, получих, нали, възможността да не плащам тази голяма сума. Бях изненадан от това, че беше горе-долу в Европа кандидатстването, смисъл такъв. Имаме мотивационно писмо, трябва да напишеш, имаш оценки до 11 клас, тъй като беше по-рано записването. Заради пандемията от COVID-19, за сега Даниел е в България и учи в електронна среда. Доволен съм като цялото онлайн обучението. Единственият, може би, недостатък е, че 3 часа сутринта ми започват часовете, тъй като 9 часа, 3 часа наше време,
е 9 часа японско време. И тази година най-висок е интересът на младите хора към университетите в скандинавските страни, тъй като там се предлагат програми на английски език, а образованието е безплатно. Сред тях най-предпочитани остават учебните заведения в Германия и Франция. Днес моя гост ще бъде ректора на Техническия университет, защото там за поредна година ще се осъществят дните на кариерата. Какво точно представлява тази инициатива, защо е важна за студентите и кои са предпочитаните специалности, които се търсят и от работодателите? Малко по-късно в нашето предаване. А сега нещо любопитно и особено трогателно за една немалка част от феновете, особено на ЦСКА. Най-възрастният ветеран на ЦСКА навърши вчера 100 години. Ганчо Василев започва футболната си кариера по време на Втората световна война и печели купата на страната с планелката на червените. Близки и приятели отпразнуваха заедно рождения ден на футболиста. С усмивка, бодър дух и шапка на любимия отбор, ветеранът на ЦСКА Ганчо Василев посреща първите си гости на стотния си рожден ден. Искаме така да го пипна Чичо Ганчо, за да мога да прихвана от него и аз поне до 100. Албумите с черно-бели снимки пазят история на цял век. Ветеранът на ЦСКА е роден в Русе на 11 октомври 1920. Започва своята кариера като нападател в Напредък Русе. Като студент играе в германския Мюнхен 1860, след което за кратко се мести в Чехия. Футболист е на ЦСКА от 1949 до 1951, като печели титлата и купата на страната. Имал няколко гола. Като цяло той ми е един от най-големите вдъхновения в живота да успея да достигна неговите години и да имам и аз такъв юбилей. За полузащитника на ЦСКА формулата за дълголетие може би се крие в простите неща и пълноценно изживените моменти. От доброто гледане, нали, зависи тия 100 години, дето ги е. Живее той. Беше изключително порядъчен и продължава да не пие и да не пуши и да се грижи за здравето си. Спорта е нещо, което определено му е спомогнало до тук да доживее. След пенсионирането редовно ходеше, даже и преди пенсионирането, на риболов. Обиколили сме всички язовири заедно. Изключително благ характер, с много добро чувство за хумор, което го крепи и до този момент, както всички забелязваме. За футболиста на ЦСКА Ганчо Василев, вълнуващата история на живота продължава с усмивка и непобедима вяра, че най-доброто предстои. И след тази история отново към злободневните теми, над 40% от малките средни дърводобитни предприятия в България са спрели работа. Данните са на Асоциацията на дърводобитните фирми. Според тях причините за това са коронавируса, който е повлиял на износа, както и ценовата политика на държавните предприятия. Дърводобивните фирми са поредният сектор, който настоява за помощ от държавата заради коронавируса. Категорични са, че кризата се отразила на цялата им дейност. Браншът е пред колапс, процесът е свързан от работата в гората до крайни клиенти, продажба на дървесина. Ограниченията за движение дадаха отражение. Аз съм от Хасково. В Хасково в момента почти мога да кажа, че съм останал само аз в горското стопанство. А бяхме над 20 фирми. От бранша настоява да се промени и ценовата политика на държавните предприятия. Дървесината е скъпа, услугата за сеч е ниска. Продават по-скъпо и несъобразено с конкретната пазарна ситуация. Проблема е поставен многократно, включително и на национално ниво, на ниво министерство. Резултата до момента е нула. Неправилно целият сектор е демонизиран пред обществото. Неправилно са представени като вандали в горите. И държавата прави стъпка назад при всяко едно изказване, че тези фирми злоупотребяват с работата в горите. Пострадалите предприятия се обединиха в Национална браншова организация на дърводобивните фирми. По този начин те ще могат да участват в работните групи и в изменението на законопроекти. Уникална римска крепост беше разкрита в края на археологическия сезон в покрайнините на две могилското село Широково. По първоначални данни, тя е от 5 век. Според русенските археолози от Регионалния исторически музей, подобен градеж на укрепление се среща много рядко в Североизточна България. Освен мястото, където се намира, което по естествен начин е защитавало два римски пътя по поречието на реките Баниски и Черни Лом, крепостта е изградена по малко познат по тези земи начин.
За това говорят разкритите от археолозите напълно запазени каменни зидове на една от отбранителните и кули. Тук говорим за градеж от огромни рустицирани квадри. Интересното е, че част от тези квадри, върху тях има инициали на майсторите, които са ги изработвали. И другото любопитно е, че има буквени означения върху отделните блокове. Това са означения каменоделски. Как точно блоковете трябва да съвпаднат един спрямо друг? Предварителните проучвания на археолозите предполагат, че когато след няколко века крепостта преминава в български ръце, тя става част от енигматичния град Кръстовец, който се споменава в хрониката на Мехмет Нишири като един от градовете, които подкрепили Шишман ага, т.е. българския цар Иван Шишман. Дали е така, все още не знаем, но факт е, че това, което сме разкрили по време на археологическото проучване, показва една невероятна във фортификационна гледна точка крепост. Крепост, която на този етап е без паралели в Русенското поломие. За сега при разкопките са открити монети от 7 век, както и метални части от облекло, токи на колани и фиболи. Според археолозите това място тепърва подлежи на сериозно и задълбочено проучване в продължение на години. Още повече, че предполагаемата площ, върху която се е намирала крепостта, е близо 12 декара. Още сюжети от нашите репортери. След малко, сега кратко прекъсване и поглед към социалните мрежи. Денят започва в понеделник. Къде са огнищата на COVID-19 в страната и трябва ли да се въведат ограничения? Вирусологът професор Радостина Александрова. Повишено внимание за инцидентите на пътя, как да бъдат избегнати и спазват ли се правилата за движение. БСП по нов път, левицата с ново изпълнително бюро. Какво предстои? Образование по време на пандемия. Търсят ли директорите нови учители и как ще работи банката с педагози? Гост Ваня Кастрева. Температурни амплитуди. Ще се затопли ли времето до края на октомври? Синоптикът Анастасия Стойчева. Добро утро! Отново ви казваме на вас, уважаеми зрители, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. И докато пиете първото си кафе, помислете за това, което ви е интересно и любопитно и може да ни го изпратите на нашата фейсбук страница, да ни започва в БНТ. Впрочем, много интересни сюжети ни изпращате в последно време, така че всичко, което наистина стига до нас, го разпределяме към нашите репортери и следим всеки един сигнал. Някак традиционно погледнахме към чистотата, опазването на околната среда, превърна се в тема на предаването и наистина много сигнали получаваме за нерегламентирани сметища. Оказва се, че на много места те са факт. Особено, що се отнася до планини, все още е хубаво времето за туризъм, но хората след това остават големи следи. Виждахме такива сюжети в социалните мрежи в последните дни. За съжаление, всяка сутрин има подобни сюжети и за презастрояване днес, може би, пак ще имаме такъв сюжет. Да. И още от актуалните неща от вчерашния маратон, няма как да не коментираме и колегите от спорта ще потвърдят една неспортсменска по никакъв начин ситуация. Безпрецедентна агресия, поне на мен искрено, така изключително ми направи впечатление. Това, което се случи на един от стартовете, беше избутан един от състезателите и то не кой да е, а жена, която се състезавала дори на Олимпийски игри. Това обиколи социалните мрежи, наши зрители ни сигнализираха. Така че, ако и това е направило впечатление на нашите зрители, които ни гледат в момента, могат да коментират, разбира се. Аз бих повдигнал въпроса от гледна точка на това, дали пък това не е целенасочено, за да спечели друг играч. Да, но това си е моя теория. Да, напълно възможно е. Хубавото е, че имаше доста хора, всеки е снимал, т.е. наистина има доста клипове на тази ситуация. Да. Така, да. Полицията призовава наистина, а и вече са се събрани не само малко. Да. Аз ако не се лъжа, вече е намерен въпросния човек, дано да не греша. Търсим причините все още. Да. Да, въпрос на конспирацията е вече от тук нататък. Нещо, което обаче също направи впечатление, ние с вас също го коментирахме. Малко се развали времето,
стана хлъзгава настилката и зачестиха и катастрофите по пътищата. Малко по-късно днес, уважаеми зрители, от Пътна полиция ще дадат и извънреден брифинг за медиите, в който ще дадат естествено отново съвети за това как да се шофира и какво да се случва естествено, въпреки че това са неща, които сме говорили много пъти. Също ще имаме и дискусия в нашето предаване с съвети на специалисти. Но в крайна сметка и днес Павлета ти каза, че има мъгли. Да, точно така. Трябва да бъдем все пак с едно ум в този преходен есенно, вече и към зимен период, тъй като това е свързано не само с мокра пътна настилка, но също така и с други метеорологични явления, като мъгла или ниска облачност, които водят до намалена видимост и не бива да се подценява и по-скоро да се спазва дистанция. Освен това, по отношение на времето в планините, да, наистина беше хубаво тези дни и предстоят вероятно и до края на октомври още подходящи за планински туризъм, но също не трябва да се подценяват условията в планините. Знаем, понякога може да тръгнем на хубаво време, в по-низкото, качвайки се вече към върха или билото, съответно рязко да се влошат условията. За това апел и на нас, като хора, които представят прогнозата за времето, също и на спасителите от Планинската спасителна служба, е просто да се информирате наистина непосредствено преди тръгване за метеорологичните условия, за да не се стига, за съжаление, понякога, знаете, до инциденти. Да, ние с Боряна за това говорихме в петък. Наистина, особено от Планинската спасителна служба, винаги предупреждават за това да си носим изредени телефони. Да, Иво? Нещо искаше да кажеш. Не. Да, важна е тази тема. Ние за това и днес ще говорим с синоптика Анастасия Стойчева, за да си направите, разбира се, плановете. Очаквам от утре отново захлаждане и валежи. Точно така. Да, те ще започнат всъщност още тази вечер е възможно да започнат тези превалявания. Днес ще се радваме на предимно слънчево време след обедните часове, след като се вдигнат мъглите до към обяд, но утре вече определено по-плътна облачност. А ето, че започваме с метеорология, да, с климата. Всъщност това, което виждаме е ураганът Делта, за който говорихме още в петък, който премина през мексиканския полуостров Юкатан и всъщност през почивните дни достигна и до американското крайбрежие и връхлетя американския щат Луизиана със скорост на ветровете около 155 км в час, което го прави ураган от втора категория от 5 степенната скала. Нещо любопитно по отношение на имената на тези урагани. Знаете, всеки си има някакво име. Оригинални са, да. Точно така, оригинални са. И не знам дали сте се замисляли откъде и кой всъщност дава имената на тропичните циклони. Много различни версии съм чувала аз лично. Така, всичко започва по време на Втората световна война, когато военните метеоролози, всъщност за да следят траекторията за по-лесно ориентиране на придвижването на тези циклони, им дават имена и то на своите съпруги или приятелки. Ураган на жена ще даде, разбира се. Да, но всъщност от 79-та година Световната метеорологична организация вкарва в списъците и мъжки имена. Така че имаме и мъжки имена. Сега ще погледнем. Ето така, тук имаме един списък, но ще стигна до него след малко. Всъщност по-настоящем съществуват 6 списъка с 21 имена, които съответно се редуват. Тоест сега 2020, следващият ще се повторят тези имена 2026 година. Когато казах 21 имена във всеки тези 6 списъци. Когато обаче имаме по-голяма активност, както е 2020 година, се очертава изключително активен да бъде сезона на атлантическите циклони, тогава се преминава към ето този списък, където имената вече носят всъщност имена от гръцката азбука. Алфа, бета, гама и ето сега сме на Делта. Т.е. това е 25-я циклон, което го прави определено много активен тази годишния сезон на циклоните. И още един факт. Има и имена, които се изкарват от тези списъци и никога повече няма да бъдат използвани. Те са свързани, за съжаление, с много човешки жертви, които са взели. Знаете, 2005 година Катрина, името Катрина повече няма да бъде, няма да има ураган, който да бъде наименуван с това нещо, както Андрио също така е взел много човешки жертви и поради тази причина са извадени от списъците. Така че ето нещо любопитно, откъде и как се дават имената на циклоните, ги наричаме. Благодаря, че ни разясни. Да, да. Беше прелюбопитно. И сега още нещо, може би любопитно, ако можем да го пуснем. Ето сега.
Ние обръщаме внимание на такива моменти. Да, ето едни симпатични патета, които обаче са, така трябва да пресекат безопасно едно доста натоварено кръстовище и те го правят с помощта на полицейски ескорт, което е, може да ги определено наречем смели патета, да. Които тръгват да пресичат, но ето, че им органите на реда се грижат и за тяхната колко много. Безопасност. Да. Точно така те ги превеждат през пътя, за да могат след това да си отидат съответно към мястото, добрият за което пример. Са се заплатили. Което е, да, наистина... Да, може малко да забързат крачката, симпатично, изнервят шофьорите в този момент. Вероятно толкова са им възможностите, но съм сигурна, че така дават всичко от себе си, но и малките, нали, ето забравяш. Прави се движението за падетата тук, да, ето, на пешеходната чека, не се спира за хората. Нещо и за това се забавили. Точно така, да. Да, само да кажа, че виждаме този клип в групата сега и за винаги музика за разбити сърца. Няма много общо с клипа, но трябва да си кажем. Да, Боже, вярвате ли, заплаках и настръхнах от тази гледка. Не, това очевидно потребител, сега като виждам, че има и коментар, очевидно не точно група, не знам, но няма значение. Ти ли изпрати този клип? Моето сърце е цялостно все още. Иво, не е разбито. Амулет. Да, точно така. То ме пази, амулет. Той е против уроки, така, за да ме гледат. Иди с него в планината. Само хубави, учи, не лоши. Така, ще поговорим за уроките и амулетите в някое друго предаване, защото е много важно наистина. Някои хора много вярват в това. А Иво, ти какво си ни подготвил? Той гледа с интерес и ние него също, но той се научи. Да. Ами малко голф. Виждаме, че това момиче може да играе доста добре, когато топката тупне. Малко нетрадиционно играе голф. Това е леко, да, с някакъв друг спорт е примесено. Така, Малко бейсбол. Да. Много добре и се получава. Все пак може да тренира с стика след това да така, ошамари мъжа си, ако... Ето ухване в крачка. Агресия. Не. Много добре, браво. Това е постигнато с тренировки 100%, въпреки че е доста сложно, доколкото виждам с тази малка топка. Да. Възможно е. Така. Лично на мен това ми се е случвало. Не с раници. Това ли ще стане, наистина ли? Определено. Не. Аз също съм изтекла. Нещо нося с детски такива кошчета за кола, които са да паднат седалки. Просто така бяха подредени в магазина, че опитвайки се да извадена. Да. И аз да си споделя с какво съм го изпитвал. Щях да си купувам една игра за PlayStation. И целият рафт падна. Ами бъдете внимателни сега. Не ми се мисли как реагират собствениците на магазина. Доминото той някакси ги събори. Много добре са подредени, очевидно, защото виж, почти до края всички така много равномерно се си паднаха. И то съвсем лекичко ги докосна и те се сринаха. Всъщност вина има този, който ги е наредил, нали? Така, и като не чакат служителя в магазина. Да. Бъдете внимателни в такива ситуации. Човек е невредим. Това е положителното в тази ситуация. Добре. Толкова от прегледа на социалните мрежи за днес. Деня започва. Бъдете нашата Facebook страница. Вижте темите и гостите ни сега и ни пишете. Габриела Габрилова следи всичко, което ни публикувате. Денят започва в понеделник. Къде са огнищата на COVID-19 в страната и трябва ли да се въведат ограничения? Вирусологът професор Радостина Александрова. Повишено внимание за инцидентите на пътя, как да бъдат избегнати и спазват ли се правилата за движение. БСП по нов път, Левицата с ново изпълнително бюро. Какво предстои? Образование по време на пандемия. Търсят ли директорите нови учители и как ще работи банката с педагози? Гост Ваня Кастрева. Температурни амплитуди. Ще се затопли ли времето до края на октомври? Синоптикът Анастасия Стойчева. Разбрахте и от Павлета преди малко. Все още се радваме на сравнително топло време, но есента със сигурност си е тук. И със сигурност октомври ни предлага доста различно време. Топло, хладно. Продължавам обаче да се питаме, ще се затопли ли, иска ни се. За това ще се случи ли изобщо. Сега ще разберем от Анастасия Стойчева, синоптика, който ни дава точните прогнози. Добро утро! Добро утро! И как започва новата седмица? Сега днес виждаме мъгливо на сутринта, но може би малко по-топло, така ли? Да, малко по-топло от вчера. Не на толкова места има мъгла, тъй като фронта, който приближава от запад, вече е съвсем наблизо над Западните Балкани. Така че над по-голямата част от страната днес ще има слънце. Преди обяд наистина все пак с мъгла, но дневните температури ще се повишат до 21-26 градуса. Така че един хубав есенен ден, в който температурите наистина са малко по-високи от обичайните.
Какво ни осигурява това? Една дълбока долина, която потъва чак до северните брегове на Африка. Ето я България. Ние се намираме в предната част. Обикновено, когато към нас приближава такава барична долина или циклон, в предната им част е много топло и температурите се повишават. Така че с южен поток при нас наистина температурите ще са по-високи от обичайните. Можем да погледнем как изглежда това на следващата карта по отношение на климатичните характеристики на отделните райони в Европа. Тази шарена област в южната половина от континента показва, че наистина времето ще бъде доста динамично. Ето е България. Жълтите цветове са по-топлите, по-високите температури, т.е. по-топлото време. Това е в източната част на Балканите. От запад тази зелена ивица показва значителните валежи, които очакваме по циклонът, който ще мине през Балканите. Кога? Днес, още вечерта, започват валежи в нашата страна. Утре в повечето райони всички ще се събудим с валежи, главно в западна и в централна България, но след обяд ще достигнат и източните райони. Ето и картата с тези екстремни явления за утрешния ден. Балканите, както виждате, са в зоната на усилване на вятъра, на по-силен от обичайното вятър. Т.е. при приближаването на атмосферния фронт, по който ще вали, ще се усили отначало вятърът от юг, след това пък и от северозапад. Като цяло, зелените райони са районите с значителни валежи. Т.е. утре в нашата страна ще има значителни валежи в югозападна България, южните райони на Родопите, по Старопланинското било. Така че, като цяло, този циклон отново ще донесе и това атмосферно смущение ще донесе валежи главно в западна и централна България по-съществени. Но утре до вечерта ще има валежи и на изток. Като казвате по-обилни валежи, какво означава това? Трябва ли за някакви кодове да мислим, с някакво предупреждение? Да, можем да погледнем на следващата карта. Това, което представляват валежите, които очакваме за вторник, за 24 часа. Количествата в югозападна България и в южните райони на Родопите ще са предимно между 25 и 50 литра на квадратен метър. А наистина в отделни райони там те ще надхвърлят 50 литра на квадратен метър в Пиринската част, в южните Родопи. А обикновено такива валежи активизират и свлачища. Освен, че така или иначе създават и хидроложки проблеми, нашите колеги също предупреждават за това. С понижението на температурите, онова петно, което виждаме тук, по-розовото, това е валежа от сняг на Мусала. Отново до около 1800 метра ще се понижи нулевата изотерма, т.е. по високите части на планините дъждът ще премине в сняг. Но снега остава там, нависоко само. Да, абсолютно. За сняг в ниската част от страната, в равнината част от страната до края на октомври няма да си говорим. В източните райони количеството на валежите ще са по-малко, но като цяло и там има по-голяма вероятност тези валежи, тъй като ще са в следобедните часове, да са придружени с гръмотевици. Доста бързо ще премине това атмосферно смущение, но въпреки това на следващата карта можем да видим количествата на валежите за първото десетдневие, т.е. от 1 до 10-11, натрупани до тук в страната ни, като процент от нормата. Главно по предишния процес в централната част от страната те надхвърлиха дори нормата за месеца, но пък има други райони, главно в източна България, където количеството на валежите все още са доста незначителни. Казвате, валежи, как стоят нещата с вятъра обаче? Такива по-бурни очакваме или близките дни? Да, утре, още утре. Тази нощ и утре, отначало в западна България, след това и на изток, то затова и в източна България най-късно ще завали, най-високи ще останат температурите там. Ще се усили южния вятър преди фронта, който приближава. След това той ще се завърти от северозапад и с него ще започне да нахлува този по-хладен въздух. Тоест като цяло доста бурен ден ни очаква утре. Освен с валежи, с усилване на вятъра, в отделни райони ще има и грамотевична дейност. Така че вторник наистина можем да си го запазим така в местата, където трябва да имаме повече внимание. На следващата карта, между другото, можем да погледнем и температурите, които там в началото, това са минималните и максималните температури преди захлаждането, т.е. днес температурите ще са по-високи от обичайните, докато с захлаждането на 13-ти, те ще се понижат, ще бъдат за кратко малко по-ниски
и отново ще се повишават до края на седмицата, когато очакваме ново смущение. Това са екстремните стойности за нашата страна. Минус 18,8 на Мусала през 71 година. Няма да имаме такива температури, въпреки че на Мусала очакваме да вали сняг. А най-високата 38,5 градуса на два пъти. 1952 година в Горна Оряховица и 84-та в Плевен. Тоест, така запазва се широката граница, която ни позволява климата на нашата страна да се... Октомври месец да е един месец, в който да има най-разнообразни прояви на времето. Да, трябва да обръщаме внимание. Ние за това и започнахме и с мъглите малко по-късно в нашето предаване. Ще говорим именно и за безопасността по движението, защото за шофьорите това е изключително важно. Но що се отнася до температурните инверсии? Това ли е периода, в който можем да очакваме топло на планините, пък по-хладно в по-ниските части обратно? Възможно ли са такива явления в момента? Да, когато имаме затопляне в височина, топлия въздух е по-лек, отколкото студения и той обикновено натича в височина и първо се стопля в височина, докато по-тежкия хладен въздух остава в котловинните форми на релефа. Това благоприятства възникването на мъгли. В тази част от годината през октомври все още те не могат да бъдат трайни. До обяд слънчевото греене успява да ги разруши. Тези инверсии, които създават мъглите и съответно да изгрее слънце, температурите много бързо да се повишат, както вчера стана, например, в София и в други райони от страната. Но при всички случаи тези амплитуди в температурите през тази седмица няма да позволят дълго задържане на такива мъгли. Мъглите са характерно явление, когато имаме спокойно антициклонално време, без вятър, за да може наистина да се организират тези инверсии. Докато с тези две това понижение на температурите на 13 и на 17-18 наистина няма да позволи задържане на мъглите, освен както, например, тази сутрин в централната част на Дунавската равнина, на Горно-Тракийската низина, има намалена видимост. Да видим все пак и в следващите дни. Основният ни въпрос, с който и започнахме. Все пак някакво затопляне можем ли да очакваме и да се надяваме? Кога? Да. Утре ще ни се стори, че даже зимата е дошла. С по-низките температури, вятъра, особено в Западна България, температурите ще са около 15-16 градуса. Но много бързо, още през нощта срещу сряда, облачността ще намалее. В сряда и четвъртък ще бъде предимно слънчево и с южен вятър температурите отново навсякъде ще надхвърлят 20 градуса до 25-6. И към края на седмицата, събота, неделя, най-вече в събота, отново има процес, по който от запад на изток в страната ще превали ново понижение на температурите, но то отново ще е за кратко. Следващата седмица очакваме отново повишение на температурите. Тоест, доста динамично време ни очаква тази седмица. До края на октомври можете ли да ни кажете с две думи? Нещо, което да е необичайно за месеца, ще има ли? Необичайно не. По-скоро, малко по-спокойно ще е последното десетдневие. По-съществено застудяване ще има след 28-ми. Добре, благодаря ви много и за това обобщение. Така че, уважаеми зрители, ориентирахте се особено рано сутринта. Бъдете внимателни, когато тръгвате на път, а и бъдете и подготвени за температурите, които ни очакват през деня. Сега към нещо, което отваряме като тема в нашото ни предаване. Двоен ръст на регистрираните случаи на коронавирус отчитат в област Търговище за последните две седмици. Районът наскоро дори бе определен като рисков от Германия, която настоява за задължителна карантина и отрицателен тест до 72 часа след влизане на немска територия на жителите на Търговище. Големият брой на хоспитализирани с COVID-19 наложи и промени в организацията на работа и на приема в някои от лечебните заведения в региона. Повече за ситуацията там, обаче сега ще разберем от Андрей Кючуков. Добро утро, Андрей. Добро утро от Търговище. Ситуацията тук е наистина динамична. Към 8 май област Търговище е единствената в България без COVID-19. В края на септември регистрираните случаи според информационния портал са около 150. Сега са вече над 300. Като през почивните дни, които минаха сега, новите случаи са над 30. Тук до мен е областният управител на област Търговище, господин Митко Стайков, с когото ще обсъдим каква е ситуацията в региона. Господин Стайков, първо, каква е моментната картина на коронавируса в област Търговище? До вчера болните бяха 309. С днешните регистрирани трима стават 312.
Трагично беше, трудно беше положението последните два дена, събота и неделя, тъй като единия ден бяха 24, следващия 10 и се наложи спешна реорганизация и да направим максимално, да създадем условия, за да можем евентуално по-тежко болните да ги настаним в болничните заведения. Затова към момента имаме 94 налични болнични легла, от тях 62 са запълнени, като днес ще допълнително 10 нови легла ще бъдат осигурени в МБАЛ Омуртаг. Мога да кажа, че сме направили организация, трите болници, които са на територията на област Търговище, в момента са готови и могат да лекуват и да поемат болни. В болницата в Търговище колко са местата и колко отделения приемат? Болницата в Търговище са 55 места, като в момента инфекциозно отделение има 12, в второ вътрешно има 26 или общо 38 човека. Споменахте болницата в Омуртаг. Там последните дни също имаше положителни случаи на медицински сестри и санитарки. Мисля, че 5 случая потвърдени с COVID-19. Във вътрешно отделение, да, 4 бяха. Към момента е спокойна ситуацията, всички са настанени, в по-лека форма са. В началото имаше напрежение по отношение на медицинския персонал, който имаше голяма доза страх от другите отделения, за да можем да осигуриме нормална заетост и нормално обслужване на болните и нормално дежурство. Към момента ситуацията е спокойна. Мисля, че се справихме. С нарастването на тези случаи възниква и въпроса, има ли някакви огнища обособени или просто индивидуални случаи, които са повече? Аз мисля, че не може да говорим за огнища, по-скоро може да говорим за дисциплина. Значи отговорност на всеки един от нас. Както са самите нас, така и за околните. Тъй като с разслабване на мерките, дисциплината по отношение на носене на маски, по отношение на дезинфекция, по отношение на спазване на дистанция, рязко намаля. И това доведе и до ръста на болните от COVID-19. Миналата седмица предприехме акции по отношение на проверки в големите хипермаркети, проверки на ресторанти, барове, кафенета и там, където има възможност за по-голямо струпване на хора. Да предупредиме и отново да засилим мерките по отношение на контрола. Вход, изход, дистанция и дезинфекция, за да можем да предотвратим евентуално бъдещо разпространение на COVID-19. Благодаря ви. Това е от тук, колеги. Както стана ясно, завишава се контрола по отношение на противоепидемичните мерки в област Търговище. Ситуацията продължава да е динамична. Продължаваме да я следим. Към вас, колеги. Благодаря ти, Андрей. Такава е ситуацията в областта Търговище, но малко по-късно в предаването ще отидем и в Сливенско, защото, както разбрахте от новините, там в дом за възрастни хора с умствена изостаналост се оказа, че има огнища на COVID-19 и не са никак малко положителните проби, които, впрочем, продължава и изследването на всички 200 обитатели на дома. Затова обаче малко по-късно. Сега, ситуацията с COVID-19, съжалявам за това, което чухте в момента. Ударих без да искам това така голямо бижу. Но променя ли се вируса в тази ситуация, в която се намираме? Защо станахме свидетели на такива своеобразни пикове в последните дни? За това ще говорим сега с професор Радостина Александрова, вирусолог, институт от експериментална морфология, патология и антропология към БАН. Добро утро, ви казвам. Добре в нашето предаване. Та така, защо повече са изразените в последно време? Ами, това е една тенденция, която виждате, че не е само у нас. Тя е в цяла Европа, може би и в света. Мисля, че това беше очаквано във връзка с приключването на летните отпуски, завръщането ни по работните места, изобщо завръщането ни към нормалния за тази част на годината, обичаен ритъм на живот. А конкретно в България да не забравяме, че в момента вече и няма тези големи групи пътуващи хора за други страни, на които задължително се изискваха PCR-тестове. Така че в момента се изследват предимно хора, които има защо да бъдат изследвани. Но така или иначе, тенденцията към увеличаване на заболеваемостта я има навсякъде и ние не сме изключение. Към вас основният въпрос е всъщност промени ли се така вируса, че да се предава и по-лесно от човек на човек? Той самия как се държи в тези атмосферни влияния в момента? Това, което знаем за вируса, ние и друг път сме го коментирали, че той наистина е сравнително генетично устойчив, но истината е, че неговите промени се случват по-бързо, отколкото ние можем да ги анализираме и да ги осмислим преди всичко.
Да, той се адаптирал към нас и това се е случило още в началото на тази година. Има една мутация, която буквално превзее вируса и се открива в почти всички изолати. Но тя му помага по-добре да се разпространява. В никакъв случай не се така свързва с по-тежко протичане на заболяването. Да, тази зависимост с заболели и смъртност. Можете ли да ни кажете отново за това, каква е тенденцията? По-опасен ли става вируса или не? Няма данни, въпреки че са така доказани, идентифицирани са десетки хиляди мутации при вируса. Отделни мутации. Към момента няма данни да има връзка между мутация на вируса или пък вариант на вируса. Знаем, че поне 6 варианта бяха описани. Така че няма връзка между тях и тежестта на заболяването. Към момента поне такава връзка няма. А що се отнася до антителата? Продължават и различните мнения по въпроса доколко остават те в организма и доколко предпазват. Сега, възможно ли е наистина, ако веднъж си преболедувал, поне половин година след това, да не мислиш, че отново може да ти се случи? Така, това е един доста интересен въпрос, който все още е отворен. Първо пак да припомня, че освен антитела, които са така наречени хуморален отговор, има и клетъчен, и двата са много важни. Особено клетъчният, винаги са ни учили в университета, че е така ключов при вирусните инфекции. Това, което знаем от проучванията, че имунитета се запазва поне до четвъртият месец. Значи поне в такива срокове бил изследван. Иначе беше направено едно доста интересно проучване, ретроспективно, и беше проследено така поведението на другите коронавируси при човека, четирите вируса, които предизвикват настинки. Става дума за проучване, връщащо ни до примерно средата на 80-те години, до наши дни. И беше установено, всъщност две неща интересни излязоха. Първото е, че е най-малка вероятността да бъдем инфектирани с тези вируси в периода юни-септември. Не, че е изключена, но е най-малка. Сега, дали този вирус ще следва същия модел и дали сега, навлизайки в октомври, това също е една от причините и той да се активизира, това в момента няма как да кажем. И второто нещо е, че конкретно при тези коронавируси реинфекциите започват още от 6-тият месец и пикът им е някъде към 12-тият месец. И това е нещо, което трябва да знаем. И в момента да видях, че вече има един регистър, в който така отбелязват случаите на реинфекции при коронавируса. Но това, което поне на мен ми направи впечатление, че все пак в така случаите, за които аз поне прочетох, следващата инфекция на хора, които вече са прекарали коронавирус, все пак е с различен, да речем, имало и различен генотип на вируса. Т.е. той не е съвсем същия като предишния. И освен това, данните бяха, че заболяването е протекло сравнително леко. Така че дали имунитета, който имаме, напълно би ни предпазил или би ни помогнал да бъде по-леко изразена клиничната картина, това също предстои да разберем, но и това би било успех. Има ли разлика дали в първия път, когато си бил заразен, е било безсимптомно или си го прекарал по-тежко вируса, ако се отново заразиш? Значи няма все още такива натрупани данни, за да може да се направи такъв анализ, но това, което знаем по принцип за имунния отговор при вируса, е, че има връзка между това каква е тежестта на заболяването, значи колкото по-тежко протича и с колкото по-разнообразни клинична картина, изглежда се оказва, че толкова по-продължителен и по-силно изразен е имунният отговор. А става ли напълно излекуването? Тоест, остава ли нещо в организма от този вирус или е възможно човек напълно да се излекува от него и да се изчисти? Така, ами аз вярвам, че човешкият организъм трябва да е в състояние да се справи с този вирус, но ние и друг път сме говорили при вас, че входна врата за този вирус има не само в белия дроб, не само в дихателната система, но има и на други места, това са и мозъка, и сърдечно-съдовата система, и черния дроб, и бъбреците, и панкреаса, така че това, което знаем, че в някои случаи, особено в по-тежките случаи, за които става дума, там се отбелязват и, да речем, възпаление на сърдечният мускул, може да има аритми, в тежките случаи може да се наблюдават неврологични изменения, така наречената демиелинизация, при които невроните, т.е. нервните, губят своите обвивки с всички последствия. И в момента дори има един регистър, който е създаден от лекари в цял свят, в който се отбелязват най-общо казано връзката между диабета и вируса. От една страна как се отразява този вирус върху хора, които вече имат диабет,
И втората, не по-малко важна задача, това е да се види има ли връзка между вирусът и отключването на такова състояние. Много въпроси има в това отношение все още. Ние с вас и преди сме коментирали тук за ваксините, но другата важна тема всъщност е лечението. Аз за това и ви попитах. Вече върви ли се към намирането на някакво типично или по-специфично лечение за COVID-19, което да действа при повече случаи или при всички случаи? Аз мисля, че през последните вече 9 месеца и повече науката направи една много голяма крачка напред, все още не е достатъчна в опознаване на биологията и поведението на вируса и това се отрази безспорно и върху неговото лечение. Със сигурност протоколите за лечение в момента са различни от тези в началото на пандемията и дори преди няколко месеца. Много голямо така откритие беше и това, че той предизвиква коагулопатии, тромбози и лекарите се съобразяват, така да се каже, с това, когато го лекуват. Вече знаем за ремдезивира, за дексаметазона. Те бяха одобрени за приложение при хора с COVID. И това, което е по-любопитно, тъй като с вас тук сме коментирали моноклоналните антитела, т.е. антитела, които са произведени само, че не в организма, по биотехнологичен път и които разпознават вируса и му пречат да се свърже с клетката гостоприемник и да предизвика инфекция. Една такава комбинация от две антитела, Регенерон, беше включена и в терапията на американския президент Доналд Тръмп. Той направи така едно доста в негов стил изказване миналата сряда, като в едно 5-минутно обращение по, мисля, че беше по YouTube, каза, че така е много доволен от това лечение и то го е вдигнало на крака един вид. Сега, от една страна, веднага бързам да поясня, че лекарите веднага предупредиха, той все пак е приемал и други медикаменти, няма как да сме сигурни, че точно тази комбинация, нарича се Регенерон, му е помогнала да се почувства толкова бързо по-добре. От друга страна пък компанията-производител каза, че вече внесла документи в Американската агенция за храни и лекарства, така че той да бъде регистриран в условията на така извънредна ситуация, да получи временно разрешение. Но, за съжаление, предупредиха, че поне в началото, по разбираеми причини, могат да осигурят едва 50 000 дози. Ами да, ще продължим да следим тази тема, защото това наистина е нещо любопитно и е бъдещето, може би, на лечението. Моля ви само в едно изречение, трябва ли според вас някакви мерки да бъдат затягани? Трите, дета, контрол и прочие? Четирите мерки, които ние знаем и които са физическа дистанция, маски, задължително, въобще да не ги подценяваме, хигиена и измиване на ръцете и бързо откриване на контактни лица, проследяване и тестиране. Те са, значи, нито една от тях сама по себе си не е достатъчно ефективна, но заедно в комбинация могат да осигурят една изключително ефективна защита от вируса. Благодаря ви много, професор Александрова, за това гостуване. Кратко прекъсване, продължаваме с политически разговор в нашата студио. Казах ви, уважаеми зрители, политически разговор за бъдещето на БСП ще проведем в следващите минути, защото в почивните дни вече бяха гласувани и новите хора, които влизат в изпълнителното бюро на БСП. Тук е един от тях, Трифон Панчев, кмет на Адряново. Добро утро, здравейте. Добро утро, здравейте. Преди това обаче, нещо друго, което ще проследим в нашия ефир, е и ситуацията с, за съжаление, и повечето пътни инциденти, които стават в последните дни в нашата страна, свързани и с метеорологични условия. Предупредихме ви на няколко пъти за това. А и знаете, тежка катастрофа стана в край Лесово. По друга причина, разбира се, малко по-късно в нашето предаване ще имаме отново дискусия на тази тема. С отговор на основния въпрос, който вече, за съжаление, с годините все повече си задаваме, как да останем живи на пътя. И каква е причината за това да сме все още в челната статистика, черна статистика за жертви на пътя. След малко ще включим на живо брифинг на пътна полиция, именно с такъв акцент и отново съвети към всички пътуващи. Започваме обаче сега с този разговор. Ще го прекъснем в дадения момент, защото наистина е важно да чуят нашите зрители, особено тези, които те първа ще тръгнат на път, господин Панчев. Здравейте, отново ви казвам. Така, какво ново тук нататък и в работата на новото изпълнително бюро? Видяхме определени промени, но те само козметични ли ще бъдат? В никакъв случай не бих казал, че промените са козметични. Да, голяма част от бюрото са хора от предходното ръководство. 50/50 са към момента като съотношение, но действително това, което си казахме вчера, е, че ние започваме от начало, от нула.
тепърва промените, които трябва да проведеме вътре в самите органи на партията, това, което предстои при нас, са много. И действително от нас зависи да покажем тази алтернативност, която ние твърдим, че сме, за да може хората да ни гласуват доверие. Но тук основният въпрос беше и все още се задава е това път към обединението на партията ли е след всички трусове, които се случиха в последните месеци, или по-скоро е продължава линията на това да се разчистват сметки? Аз смятам, че вчера заседанието на Националния съвет показа, че действително сме загърбили така вътрешните боричкания, които имахме преди изборите, които са нормални. Смятам, че заедно ще вървиме в общата посока и тя е именно да реализираме проблемите, които в момента седат пред обществото и заради които всяка вечер се пълнат площадите. Действително трябва да чуем това, което се случва отвън. Но има ли достатъчно гласове от така наречената вътрешна опозиция в изпълнителното бюро? Аз не смятам, че различното мнение трябва да се нарече вътрешна опозиция. Прекъсвам ви, както ви и казах, съжалявам, за което ще продължим разговора сега към Пътна полиция. При Главна дирекция Национална полиция. Днес сме се събрали да обявим старта на нова специализирана полицейска операция, която ще стартира от този момент и ще продължи до 18-ти този месец. Операцията е под егидата на Родбол, като ще се проведе на територията на всички страни, членки на организацията, и насочеността е към проверка на автобуси и тежкотоварни автомобили. При проверките ще се следи за времето за спазване за почивка, за скоростните режими, за техническата справност на автомобилите, за документацията, редността на водачите, както и на транспортните средства. Разбира се. Това е една от проверките, които се прави непрекъснато. Връзката, в която се прави, както казахме, календара на Родбол. Тази операция се провежда два пъти в годината и ще бъде съвместна с автомобилна администрация. Тъй като участието на тези автомобили, автобуси и тежкотоварни автомобили в пътно-транспортно происшествие носи големи последици след себе си. Сега е момента да предупредим водачите да бъдат абсолютно внимателни на фона на това, което се случи и последните дни в страната. Акцията има ли нещо общо с катастрофата в Лесово, която беше преди няколко дни? Не, няма общо с тези пътно-транспортни происшествия. Както ви казах, тя е съгласно календара на Родбол, но мисля, че своевременно се провежда в момента. Правете ли ви се спазва? Ще бъде проверявано за абсолютно всичко нарушение. Както казах, операцията е съвместна между полицията и пътна администрация. Всяко нарушение, което се констатира, ще бъде санкционирано. Да, миналата година се проведоха още две такива акции. Какви са най-честите нарушения? Според календара на Родбол, по време на тези две операции бяха проверени общо 17 500 автомобила, като 17 500 нарушения са констатирани, извинявам се, като по време на тази операция едни от най-честите нарушения са неспазване на скоростните режими, нередовни документи на товара, нередовни документи на водачите, както и неспазване на времето за почивка. Добре, ще продължим тази тема и малко по-късно в предаването. Всъщност ни даде повод и за още нещо да поговорим. Разбрахте, Пътна полиция започва нова акция. Ще се проверяват тирове и автобуси, но дали пък с такива кампании и акции могат и да трябва да се решават проблемите на пътя, малко по-късно в нашето предаване. Сега продължаваме с политика и с ситуацията в БСП. Господин Панчев, прекъснах ви там, където заговорихме за вътрешната опозиция и колко тя силен глас ще има от тук нататък. И в изпълнителното бюро включително. Аз смятам, че различното мнение е добре дошло. Не смятам, че тази част от партията, която има по-различно мнение от ръководството, трябва да бъде задължително наричана вътрешна опозиция или по някакъв друг начин.
Вчера при гласуванията всичко мина така много конструктивно, в така работен дух и за може би час и 15-20 минути приключихме Националния съвет, което показва, че от тук нататък този орган ще работи ефективно и делово. Питам ви във връзка и с продължаващите тези, че БСП се превръща все повече в лидерска партия. Вижте, това са тези на управляващите, които трябва по някакъв начин да се противопоставят на това, че действително към момента ние сме единствената алтернатива. Много е удобно за Борисов и така управляваната от него коалиция да твърдят тези. Тъй като те реално трябва по някакъв начин да кажат защо хората да не ни припознаят като алтернатива. А те припознават ли ви като алтернатива? Това ще разберем само след няколко месеца и всъщност това е работата, която ни предстои през следващите няколко месеца, да покажем на хората с програмата, с която ще излезем, с позициите, с тезите си, че ние действително сме алтернатива. Но сам казвате, че продължават протестите в страната, т.е. би трябвало да знаете къде се намира БСП сред хората и общественото мнение. Вижте, аз, макар да съм кмет на община Дряново, често пътувам до София, роден съм в София, израснал съм в София. Голяма част от нашите симпатизанти и членове участват в тези протести. Ние не развяваме байраци, защото осъзнаваме, че не е правилно някой да се опитва да яхва едно такова настроение, но ние сме част от този протест. Ние се бориме заедно с тези млади хора и по-възрастни срещу това, което се случва в момента в държавата. А готови ли сте да управлявате? Твърдо да. Сами? Няма политическа партия, която да излезе и да ви каже, ще управляваме в коалиция с... Логично е предизборно всеки един да каже, ние трябва самостоятелно да управляваме. Но сме наясно, че в така създалата ситуация много трудно бихме могли да управляваме без коалиционни партньори. Точно поради тази причина и един от ресорите на заместниците на госпожа Нинова е с ресор коалиционна политика. Аз за това ви питам все пак в кой виждате така най-близки като политики, виждания? При всички положения ще търсиме единение с другите леви партии. Така очаква се сериозно участие на граждански сдружения на предстоящите парламентарни избори. Крайна сметка трябва да видим и какви ще са резултатите. Като казахте, новото в изпълнителното бюро ще има и по-добра връзка с регионите, с изнесени заседания, срещи с кметове. Това означава ли, че до момента не е било така и е било проблем? Факт е, че се направи една оценка на това, което се случи през изминалия 4-годишен период и факт е, че имаше слабости в работата с структурите. Връзката между председателя и ръководството в София и структурите по страната не беше много добра. Но вярвам, че за в бъдеще това нещо ще се промени. Самия факт, че една огромна реформа се случи и това, че няма да има организационен секретар. Тоест, от тук нататък тази дейност ще бъде пряко под ръководството на председателя на партията. И друго, което прави впечатление, са така наречените съвети към Народното събрание, точно толкова колкото са и министерствата. Каква е основната им цел всъщност? Той до момента имаше подобен тип конструкция с различни съвети по различните политики, които се занимават. Да, но сега сам казахте, че ситуацията политически е много по-различна. Давам ви пример. Примерно Великобритания, лейбъристката партия, съветите към нея са на същия принцип. Логично е политиките да са на база на министерските кресла, които са в парламента, защото действително, нали, глупаво е да говорим за правителство в сянка, но действително ние трябва да имаме готови политики, които да налагаме в момента, в който ние дойдем на власт. Това означава, че ще правите анализ на министерството и ще предлагате алтернативни решения, така ли? Точно така. Но това означава ли, че ще се върнете в зала, ще се регистрирате, ще участвате в дебатите? Не мога да отговоря на въпрос, на който към момента не е обсъждан като тема. За мен е това правителство и управление е тотално изчерпано и колкото по-рано се подаде оставка и отидеме към избори, толкова по-добре за всички. Мислите ли, че ще има оставка и пресрочни избори? Не мога да отговоря. Очевидно управляващите се борят на всяка цена да запазят властта.
тъй като за тях това е въпрос на оцеляване. И в този разговор няколко пъти стана дума за това, че партията се променя и алтернатива, която трябва да предложи на гражданите. Започна ли това подмладяване на БСП, за което се говори наистина? Не знам доколко е удачно да говорим за подмладяване, защото в крайна сметка идеите се генерират не само от новите лица и от младите хора. Със сигурност, без опита, който е натрупан в годините в нашата партия, видяхте един от заместниците, Янаки Стоилов. Това са хора с авторитет и никой по никакъв начин не трябва да отрича тяхните така качества и възможности, но смятам, че енергията на младите е това, което ще поведе нашата партия напред. Да, но други емблематични лица напуснаха парламентарната група. Ще има ли друго такова разцепление според вас? Аз не бих нарекал това нещо разцепление или, как да кажа, някаква конфронтация. За мен това са естествени процеси. Не се случва често в БСП да виждаме подобни процеси. Ако гледаме назад във времето исторически, в нашата партия това е една цикличност, която има хора, които са дали много за партията и сега е момента те да работят за партията, но извън парламента, извън органите на партията. Няма нищо лошо в това. Добре, благодаря ви много за този разговор. На къде ще поеме левицата и в каква кондиция БСП, ще стане ясно и включително в следващите седмици и месеци. И сега към нещо, което вълнува изключително много столичани, особено в последните дни и се коментира немалко. В София паркирането в центъра на града вече ще може да се плаща и по Viber. От кога влизат в сила новите фишове за синия и зелена зона, ще разберем от Боряна Черганова, която е на пряката ни линия. Добро утро! Добро утро. Много са нововъведенията, които Центъра за градска мобилност вкарва в употреба с цел хората, които плащат за паркирането си в центъра на София, да са улеснени. Подробностите ще ни каже Никола Ругачев за това как всъщност можем да си плащаме по Viber. Това е и най-новият момент в системата. Добро утро. Добро утро. В Центъра за градска мобилност въведохме нова функционалност, което е един Viber канал. В този Viber канал всеки един абонат на Viber може да се абонира за него, като потърси Центъра за градска мобилност или свали нашите стикери и тогава автоматично стане абонат на този Viber канал. Целта на този Viber канал е да се дава добра представа за актуално състояние на градския транспорт. Ние ще давам информация за промени в маршрутите, както и често отговори на често задавани въпроси. Такива въпроси, примерно с какви документи и дали може да се изкара винетка за локално платено паркиране, както и различни видове документи за градски транспорт. Може ли да се разбере в Viber къде се намира автомобила, който е паркиран в даденото място и ако случайно този автомобил е получил скоба или е вдигнат? Дали е получил скоба или се е вдигнал, да, може да се получи така информация. Както може да се получи информация, ако споделите локацията си, в коя зона се намирате, примерно чрез споделяне на локацията, ние ще видим, че в момента се намираме в зелена зона. Други интерактивни функции са, че може да се види работното време за определения ден на зоната, както и мога, же, пак ако споделите вашата локация, да видите най-близкия пункт за продажба на превозни документи, което вие може да си купите карта или талон за пътуване. Как става самото плащане, когато искаме да си платим престоя в дадената зона? Нещо интересно, което ние въведохме и което отговаря на многобройните желания на клиента, да може да се плати с банкова карта. За да платим с банкова карта, вие трябва да направите една бърза и лесна регистрация на наш специално направен уеб-портал, да вкарате колата или колите, върху за които искате да плащате с кредитна карта или дебитна, на която и да е банка. И след това само с някои натискане на бутона мога да ви представя. Вие ще можете да избираме зелена зона, номер на автомобила, избираме начин на плащане и да ни казва, че в момента зоната още не работи, защото е прекалено рано. Но когато работи, ние вече сме си платили зоната. Така, това е наистина едно улеснение за всички, които паркират. Какво се случва с новата стикер система, която съвсем скоро ще бъде въведена в центъра на София? Всъщност,
тя ще е валидна не само в центъра на София и в местата с синя и зелена зона, но и навсякъде, където се паркира. Правилно или неправилно? Абсолютно точно така е. В центъра за градска мобилност получаваме многобройни оплаквания и запитвания за неправилно паркирани автомобили, на които ние искаме да реагираме. За да отговорим на гражданите, ние създадохме служба за контрол по паркирането в София, която ще изпълнява функцията да глобява за неправилно паркиране по закон за движение по пътищата. Бих искал да отбележа, че това по никакъв начин не променя паркирането и плащането на зоната. Ако паркирате в зоната правилно, не сте заплатили такса за престой, тогава вие пак ще бъде поставена скоба. Тази служба за контрол издава фишове за неправилно паркиране. Такива фишове не са нещо ново. В момента се издават и от Общинска полиция, и от КАТ. Новото в Центъра за градска мобилност е, че ние въведохме един дигитален начин за тяхното издаване, което, доколкото ни е известно, за първи път в България и копира за добрите западноевропейски практики. Нека да покажем на нашите зрители как ще се случва всичко това. Специализирания, аз в момента нямам правата да правя такива глоби. Това е демонстрация на софтуера. Ще бъдат обучени специално хора, които ще могат да налагат такива фишове. Нека да кажем на нашите зрители, това се случи след около седмица-две. Да, в момента хората биват обучавани и когато сме сигурни, че те са добре обучени, те ще тръгнат и ще започнат да налагат такива глоби за неправилно паркиране. Добре, виждаме този автомобил, който е паркирал на ъгъл на така малко неправилно място. Малко неправилно място. Нашия инспектор ще въведе номера на автомобила. В случая въвеждам автомобилен център за градска мобилност, където автоматично след въвеждането, свързано с бази данни, се попълва цялата необходима информация. Ние виждаме нашата локация, взимаме през GPS и за нуждите на нашата вътрешна сигурност сме сигурни, че това нарушение е направено правилно. Ние ще направим и снимка на пътната обстановка и на нарушението. Когато това е направено, само с едно натискане на бутона, когато си трябва да качим снимката в момента, на нашето ще ми бъде изпринтиран. Добре, имате си устройство на колана. Имаме устройство на колана, което в момента трябва да се свържи, ще бъде изпринтиран уведомление и в същото време ще бъде генериран фиш за неправилно паркиране по закона за движение по пътищата, където глобите са както са заложени по закон между 20 и 200 лева, зависи от нарушението. Повече са 20 и 50 лева. Какво се случва с устройството в момента? Ще успеем ли да извадим един такъв фиш, да покажем на нашите зрители? Ще извадя от задния ми джоб, защото в момента не е свързано към още не е свързано към системата. Добре, тъй като малко се бави това публикуване на този фиш. Да, в това устройство вие ще... Това е така наречено уведомление. Уведомлението ще бъде поставено на колата и в това уведомление ще бъде указано място на нарушението, номер на автомобила, вида на автомобил и номер на фиша, който бива изпратен по почта на нарушителя. Съвсем накрая, много важно, това лище как ще може да бъде запазено от метеорологични условия, от всякакви други враждебни условия, които могат да го отстранят от самия нарушител? Когато това лище се постави на колата, ние ще го поставим в пликче, което да го предпазва от дъжда и тогава фишът се счита за завръчен. И могат да се платят, гражданите могат да платят, как си плащат детяката местни данъци и такси на столична, по сметка на столична община. Добре, благодаря ви, уважаеми зрители. Това е от тук. Въвеждането на тази стикер система ще бъде валидно от следващата седмица. Благодаря ти, Боряна. А сега към важния въпрос за учители, родители и ученици. Овладя ли се ситуацията от началото на новата учебна година, когато имаше случаи на положителни проби COVID-19 в училищата? Какво трябва да знаят всички сега? Тук вече Ваня Кастрева, началник на регионалното управление на образованието София град. Добро утро. Добро утро. И да започнем именно с тази важна информация. Колко учители и паралелки в София в момента са под карантина? За наша радост, това, което можем да кажем, че очакванията за изключително голям пик на този момент не се оправдават и дано това да продължи като тенденция. Защото средностатистически е много важно да отчитаме данните. Към снощи 817 са децата и учениците, които са карантинирани, което означава 4 деца на 1000. При педагогическият персонал това е 2 на 1000. Както виждате, като тенденция това не е толкова драматично.
Разбира се, всичко е изключително динамично. Картината може във всеки един момент да бъде променена. Да, ние виждаме тенденциите. Да, но пък за сметка на това много важно е да се спазват точно правилата, които здравните власти изискват от нас. И трябва да отбележим, че в преобладаващият брой от случаите децата са носители на положителен тест, придобит от извън училище. Той идва през семейството или през други контактни лица, което означава, че училището в крайна сметка е една от най-контролираните среди. А има ли ясни правила, алгоритъм? Питам ви за това, че продължават да ги наречем за сега спекулации, за това, че до края на октомври каквото се случва, случва и всички училища от началото на ноември ще бъдат затворени. Аз не зная кой има смелостта да прави такива прогнози. Защото това може да се каже единствено и само след обективни обстоятелства, които променят картината и след решение на здравните власти. Има ли червена линия, която вие знаете, че за дадено училище не трябва да бъде преминавано? Това не ние, а Здравното министерство ще каже. Трябва да кажа, че заедно с Столична регионална инспекция сме в изключително бързи, динамични контакти. Така че всичко, което се случва, се следи на много нива. А в крайна сметка, освен Здравното министерство, Министерство на образованието и науката също създаде информационна платформа, в която директорите на училищата и детските градини абсолютно всеки ден регистрират карантинираните случаи или случаите, в които имаме положителен тест, независимо дали става дума за ученик и дете, или става дума за служител, педагогически или непедагогически персонал. Така че, за да говорим за такава тенденция, трябва да стъпим единствено и само на обективни данни. Носят ли се маски, шлемове в училище? И от деца, и от учители? А това е много сериозен въпрос. Мога да ви кажа, че може би пак ще се върна на това, че може би училището е най-контролираната среда, защото ние непрекъснато отговаряме на въпроси на родителите и контролираме директорите, доколко се спазват правилата. Глоби защото... има ли? Моля? Глоби има ли вече? Не, няма. За това няма се глоби. За всички нас всъщност е най-важно да се спазват правилата. Това е много силен възпитателен ефект, който трябва и има последици. Всъщност той остава за цял живот за всички ни. Така че както децата следят какво се случва по отношение на учителите, така и учителите непрекъснато са в ролята «Моля, сложете си маската». Дори с директорката на Търговско-банковата гимназия, говорейки с нощи, тя казва: аз вече трябва да вървя с мегафон в коридорите, защото в крайна сметка е задължително носенето на маските в общите части. И да казвам, сложете си маските, сложете си маските. Въпрос на навик, очевидно, да. Това е нещо, което много важно да се спазва, както вече чухме, както дистанцията, хигиенизирането и след това дезинфекцирането на помещенията, проветряването им всяко междучасие. Спазвайки правилата, имаме шанс нещата да бъдат овладяни и контролирани. Но така или иначе, дистанционната форма на обучение е нещо, за което всички се готвят в дадена ситуация, особено ако се наложи и грипна епидемия. Сам министърът каза, че този път ваканция няма да има, ще се учи дистанционно. Нека да кажем на финала на нашия разговор нещо повече за именно тази банка, да я наречем за учители, която се събира като база данни в такава ситуация. А реално погледнато, всеки директор на училище има задължението да има такава банка кадри, защото това е свързано с конкретната специфика на училището, което той представлява. От друга страна, на регионално ниво също има банка кадри, които регионално управление поддържа. Те са около няколко стотин души. Министерство на образованието и науката създаде информационна база. Специфичното на тази информационна база, и ето това е мястото, където мога да кажа, между другото, тя е обявена и на нашия сайт, е, че в нея могат да се регистрират, освен колеги-учители, могат да се регистрират студенти, които са в последна година, бакалавър или магистър, могат да се регистрират и други специалисти. Мисля, че това би било от изключителна важност, защото това означава гарантиране на качество, чрез обезпечаване на образователния процес с учители. Никой не може да предвиди какво ще се случи, но е важна превенцията и предварителното планиране. Взимането на стратегически решения е предпоставка за успех. Но в крайна сметка, дадения клас ще се учи с учителя или се върви към онази идея, в която
като един учител ще може да преподава и на много други ученици. Всъщност, сборно. Ние говорим за обучението в електронна среда от разстояние в дневна форма. Това е новото и специфичното. Това е нещо, което всъщност ние правихме цяла пролет. А дистанционната форма на обучение е съвсем различна форма, различна от дневната. В крайна сметка, за нея има доста по-различна организация, докато в този случай, за който вие поставяте въпросът, това е нещо, което системата прави и реално погледнато говорим за учителите, с които ученикът работи, ако разбира се, те са здрави, има тази възможност и заместването им в случай, че нямат възможност да го правят. Да, аз ви питам за тези сборни класове, така ако мога да ги нарека, защото да, предишни няма родители. Все още сме в процес, на който очакваме и предполагам, че това ще се случи в скоро време, да се обявят така наречените училища, които ще прилагат дистанционна форма на обучение. В София нямаме такова определено и очакваме промените в нормативна уредба, но се надявам, че това според мен би било само за отделни ученици, а другото е вече правено. Въпросът е да имаме волята да се случва при необходимост. А отсъствията как ще бъдат следени? Отсъствията, когато говорим за присъствена форма, е ясно, естествено, но да. Когато говорим за обучение в електронна среда от разстояние, а когато имаме синхронно, т.е. когато имаме контакт непрекъснат между учителя и ученика, говорим за отсъствие. Тогава, когато имаме несинхронно, т.е. непряко участие и непрекъснато на ученика и учителя в електронна среда, тогава не се пишат отсъствия, но в крайна сметка се наблюдава работата на ученика и тя се оценява по един малко по-различен начин. Благодаря ви. Трябва да свикваме с новите реалности. Очевидно, важното е, че имате план за действие от тук нататък, така че ние ще проследим как ще се случват. Надяваме се в спокойна обстановка, все да, пак. И да бъдем здрави, спазвайки правилата. Благодаря ви много. Новините. Добро утро, уважаеми зрители, на вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Разбрахте сега от Павлета, че днес ще бъде сравнително топло и все още хубаво време. Но пък от утре отново валежи, мъгли и типично есени температури. С влошаване на времето, за съжаление обаче, видяхме миналата седмица и немалко катастрофи се случиха в нашата страна, а и не само заради метеорологичните особености. Та затова отново отваряме темата за пътната безопасност в нашето предаване, тема, която смятаме за важна. Малко по-рано в нашия ефир видяхте и брифинга на пътна полиция с поредната акция, която оттам обявиха. Ще се проверяват тежкотоварни автомобили и автобуси. Та за всичко това ще говорим в следващите минути с Диана Русинова от Европейския център за транспортни политики. Добро утро, здравейте! И бившият автомобилен състезател Владимир Илиев. Добро утро и на вас! Добре. Сред най-честите причини за катастрофи остава ли скоростта? Това ли е нещото, което категорично е най-големия проблем? Ами, вижте сега, зависи, ако питате от гледна точка на статистика, най-вероятно всички биха казали, че е скоростта. Ако трябва да гледаме обективно, причините за многото катастрофи са комплексни. Неумението на водачите да управляват автомобили, несъобразяването им на спрямо техните умения, с това с каква скорост да се движат. Отделно пък от друга страна пътната инфраструктура, състоянието и пътните маркировки, пътните знаци. Имайте предвид, че изключително сериозен и тежък проблем, особено сега есента, започва да става липсата на адекватна пътна маркировка, както и в известна степен недостига на средства в Агенция пътна инфраструктура за зимно поддържане и почистване. Храстите, които пак не успяхме да почистим тази година, всъщност са проблеми през зимния период. Така, ако можем обаче, ако това е обобщението, да погледнем едно към едно към всички отделни неща. Сега, господин Илиев, чухме младите водачи, обучението им. Говорим за това не веднъж. В същия момент виждаме миналата седмица и протест на автоинструкторите, които каза с новите неща, които се променят законодателно, това няма да се случат нещата такива, каквито трябва да бъдат. Тоест, какво трябва да се направи, за да имаме наистина качествено обучение за младите шофьори? Според мен, инструкторите са прави. Прави са, защото те са доказали, че работят съвестно,
работят се отдайно. Това са фирми от по един човек, една кола, които са лишили семействата си дори от собствен автомобил, за да могат да работят, за да ги изхранват. Така че има проблем по-скоро в отношението, което обществото вече прие като нещо нормално за това, че инструкторите не си вършат работата. За това, че те са виновни за катастрофите по пътищата. Според мен това абсолютно не е така. А учат ли се как да се спират аварийно? Ето сега дъжд, аквапланинка, как се шофира в тъмно време? Ще стигна до там, за да ви кажа. Тези хора работят с цялото си сърце и професионализъм. Представете си сега един инструктор, който има 50 минути час, моточас, и в този моточас той трябва да попълни куп документи, па макар било и електронни, да проведе един инструктаж предварителен и един заключителен, колко минути ще останат да карат курсистите. Значи, ще се получи нещо като докторите. Отиваш на лекар, той 15 минути те разпитва за всичко друго, 5 минути преглед и отвън опашката да бъбва. Значи, не трябва да гледаме точно по този начин работата на инструкторите. Те не са престъпници, не са мошеници. Да, в никакъв случай не твърдим това. Аз самия съм бил инструктор и знам, че и до ден днешен хората, които съм обучавал, като ме видят, ме прегръщат. Така че това са човешки взаимоотношения, които ние не може да им обърнем гръб. Не може всичко да стане по закон и по заповед. Непрекъснато да натоварваме тяхната работа с странични неща, които нямат нищо общо към безопасността. Но това няма ли общо с контрола? Има, защото в крайна сметка онзи, който дава документа за правоуправление на моторно превозно средство е представителите на държавата след минат някакъв изпит. Но вие хубаво казахте аквапланинг. Аз мисля, че да, всеки трябва да знае теоретично какво следва да направи и практически. Но сега ще дойде и леда, например, точно така, точно така, но тук има един друг момент. В крайна сметка ние като отговорно общество, което си плаща съвестно данъците, би следвало да очакваме да има достатъчно адекватна поддръжка на пътищата и така, например, когато всички знаем, че на 50 кой километър на автомагистрала Трак има аквапланинг от 30 години, да намерим вариант за тези 30 години как да го оправим този аквапланинг, а да не очакваме, че шофьорите най-после ще се научат какво да правят при аквапланинг. Много е тънка разликата между едното и другото. И аз, между другото, по отношение на обучението съм голям оптимист, защото сега съвсем скоро ще излезе, надявам се да излезе концепцията на Държавната агенция безопасност на движение по пътищата, която е насочена не само към обучението на водачите, а към обучението от най-ранна детска възраст, още от детската градина, и постепенно се върви до момента, до който ние стигаме и имаме хора, които получават правото да управляват автомобил. Така че от тази гледна точка аз съм голям оптимист. Надявам се съвсем скоро и стратегията за безопасност движение по пътищата така да може да види бял свят. Което са едни стъпки, които отнемат време и ще отнемат още време, които няма наистина да ни решат проблема, например, с лошата инфраструктура и до някъде и с обучението, но все пак са някаква стъпка по-напред от място, на което се намираме в момента. Моля ви да коментираме и нещо, което, за съжаление, стана в последните дни и тежката катастрофа в Лесово. Знаят нашите зрители, там тирът беше спрял в пътното платно, микробус с пътници се вряза в него, имаше и трима загинали, тежко ранени. Отворили обаче това отново две теми. Първо, за това шофьорите на тирове починали ли са, не са ли починали. И втората голяма тема, къде го правят? Има ли достатъчно паркинги за тази цел? Вие сутринта излъчихте един клип, едни патици с малките, как пресичат улицата и как полицията с мотоциклет и автомобил охраняваше тях безопасно преминаване през улицата. Такова нещо да забелязвате напоследък много често край граничните пунктове се образуват опашки от тирове. Не беше ли редно в края на опашката да има някакъв служител държавен, било от пътна полиция, било от гранична, било от митниците, който с една лампа да предупреждава, че вече движението не е така очакваното безаварийно и безопасно. Ако имаше такъв служител, този човек, който е заспал в камиона си на опашката, щеше да бъде събуден и поканен да потегли. После, други двама шофьори са го изпреварили. Кои са тия шофьори? Те са участници в това престъпление.
които са го оставили за две места по-напред да минат пред дърводобитниците. След това, дали не е идвал на среща автомобил и е принудил шофьора на автобуса да се забие в задницата на автомобила. Защото пък пътната маркировка, това, което видях от снимките, разрешава изпреварването и заобикалянето на превозни средства. И ако той е съхранявал скоростта нагоре по баира и в последния момент е изкочил някой срещу него, е предпочел удар в камиона. Още един въпрос. Кои са били пътниците до него? Дали те не са го разсеяли? Да. Защото пътника отдавна апелираме пътниците да бъдат активни, да знаят, че работата на шофьора е отговорна и да го оставят той да бъде концентриран върху пътя. Те са били и без колани пътниците. Вижте, истината е, че говорим за едни много сериозни проблеми, които имаме в нашето общество и най-вече касаещи безопасността на движението по пътищата. Ще използвам едно сравнение. В световен мащаб, до около преди две седмици, 1 040 000 души бяха умрели от коронавирус и 1 250 000 вече бяха умрели от пътно-транспортни инциденти. Големият проблем в България е, че се опитваме да управляваме пътната безопасност с 0 лева бюджет. В България нито една институция няма бюджет за мерки за пътна безопасност. Например, за нещата, които колегата сега говореше. Именно заради това ние сме внесли в Министерски съвет предложение до министър-председателя и до всички министри тази година да отредят 30 милиона бюджет, имам пред за следващата година, които да бъдат само за мерки за пътна безопасност. И подобни казуси, като липсата на паркинги, като липсата на обезопасителни системи, лоши пътни знаци, някакви дефицити в средствата за обучение, от някъде да могат да започнем постепенно да ги покриваме. 3,5 милиарда лева е дефицита за мерки за пътна безопасност в държавата. И ако ние продължаваме да отделяме по 0 лева всяка година, не знам как някой очаква някога изобщо да оправим проблемите си с пътната безопасност. Просто всичко остават едни добри пожелания, едни приказки. Ето колегата ми сподели, има нужда от изграждане на полигон. Някой трябва да плати за този полигон. Няма да го ползваме аз и колегата. Ще го ползват онези, които имат нужда да го ползват, да се научат, да придобият някакви специфични умения. Ето, вие казахте каране на лед, аквапланинг и така нататък. Да. Така че ние призоваваме тези 30 милиона лева да бъдат отделени най-после и да се започне от някъде. Защото 3,5 милиарда ще стават все повече и повече, ако ни отделяме 0 със всяка следваща година. Ние много често говорим именно за тировете, не заради нещо друго, но сякаш най-тежките катастрофи наистина стават с подобни големи камиони. Аз казах вече, че започва акция на полицията. За сега казаха, че нямат общо с дадената катастрофа. Става въпрос за международна такава. Но тук не отваряме ли и темата за изобщо културата на движение и на поведение на пътя? Когато се наредят няколко такива големи камиони, особено на магистрала, не е възможно изпреварване, т.е. да се прибереш в дясна лента, те не остава такова разстояние. Или пък карат бавно и изнервят останалите пътници, участници в движението. Какво се прави в такава ситуация? Това ли предизвика и агресията на пъти? Агресията започва още от обучението. Когато отиде курсиста предварително на дъхан, че инструктора му е оттам само за да му вземе парите, той това отношение после го пренася и на пътя към останалите колеги. Агресията е тази, която наистина много ни пречи в движението. Вие говорите за култура, ама мисля, че сме много далече от култура на пътя. И то затова сме виновни, всеки един от нас, всеки човек от обществото е виновен. И когато осъзнаеме всичко това, което говори колежката, е много хубаво за някакви милиарди, които ще се влагат по пътища и по инфраструктура. Но много по-лесно е да убедиме всеки един човек, който сяда зад вулана, че това е най-опасното нещо, което върши в живота си. Тук ми идва на ум, че какъв е то пазар в тази близка страна, която си струва риска да станеш посред нощ, да отидеш да купиш някаква стока, за да я върнеш, да я преподадеш. Защо ние нямаме тия стоки тук, например? Ето, вижте колко далечно може да се погледне отстрани на това, което става на пътя. Всека пътна транспортна происшествие, ние го разглеждаме конкретно. То не е конкретно. Преди него има редица условия, които създават условия за тази катастрофа. И ако ние цениме човешкия живот така, както англичаните ценят патиците, няма да се стигне до тук. Дългосрочната политика на Съюза в момента е постепенно тези тежкотоварни превози, които значително увреждат инфраструктурата,
да бъдат качвани на влакове и да се използват различни, например, рола и така нататък терминали, в които да се превозват стоките. За съжаление, заради така сериозното влияние на наша държава съседка, ние имаме известни проблеми с това да стартираме такъв проект. С Турция. Знаете, че там този транспорт е много развит и всъщност това лято имахме много тежки инциденти с, точно с тежкотоварни камиони от турска страна. Да, културата е едно от съществените неща, но разтоварването на пътищата от този тежък трафик, който ето видяхте, пандемия, не можем да спрем доставките, било то на лекарства, на маски или на каквото и да било. Това няма никакво значение. Значи трябва да търсим други методи, с които да щадим екологията, да щадим живота и здравето на нашите собствени хора, които се придвижат по тези пътища. Така че това е дългосрочната политика. За съжаление, ние се намираме тук като така гранична зона с много... Такава и с влиянието на съседите са нещо, което в дългосрочен план ще ни затрудни да изградим такава инфраструктура. Извън камионите, пак казах, и сега в фокуса на вниманието ще бъдат и автобусите. Защо свикнахме, да кажем, повечето да слагаме колани в автомобилите си? Малко по-малко на задната седалка, но започнахме и там. А се качвам в автобус или микробус и не се сещаме дори да погледнем дали има такъв. Ми защото не сме стигнали до отделния човек да го убедим него, че това е за неговата сигурност, че това е за неговата безопасност, за неговото бъдеще. А глобите ще свършат ли работа, както е в някои страни в Западна Европа? Пътниците се глобяват. По този въпрос винаги съм бил категоричен, че глобите трябва да се съобразени с дохода на хората, които ще се глобяват. Знаете ли, преди 8 години някъде ми се случи във Франция да се вози в такъв автобус туристически. И когато се качихме всички в автобуса, шофьора не тръгна, докато всички не си поставим предпазните колани. Той каза, да, ви имате избор, наистина може да не ги поставите, но на мен ще ми вземат книжката и ще ми вземат хляба. Затова сложете си коланите, ако не заповядате следствие от превозното средство. Няма да се возите, защото не желаете да слагате колан. Когато и в България това нещо се случи, и когато хората се научат, че преди да имат права, имат задължения, тогава мисля, че нещата ще се нормализират. И в крайна сметка хората трябва да осъзнават, че тяхното своеволие в крайна сметка може да им коства живота. Господин Илиев, и от вашия опит, финално изречение, нещо, което искате да кажете на нашите зрители и онези от тях, които и сега ще се качат зад волана? Ами то всичко е казано. Аз не виждам какво ново може да се каже и как да го кажем така, че за да го разберат хората. Но променете отношението си към безопасността най-вече на пътя. Не дайте да мислите, че сме безсмъртни и че на всеки от нас може да се случи. Никой не излиза на пътя, знаеки, че ще катастрофира. Но катастрофи стават и нищо чудно утре да е някой от нас. Ние често говорим за държавна политика, но в крайна сметка зависи от нас. Спазването на правилата, за това да се поддържаме автомобилите, да не спестяваме. Ето сега ще дойде въпросът и за зимните гуми. Каним ви отново, за да ни ги кажете тези неща. Ние ще поставим отново тази тема. Наистина тя се превръща в една от основите в нашето предаване, защото в крайна сметка виждаме какъв е резултата на пътя все още. И колко повече говорим за това, се надяваме да стигнем до повече хора. Благодаря ви. Сега ще се прехвърлим във Варна. Там нови билети ще бъдат въведени в градския транспорт. Разбира се, ще стане след промени в наредба за реда и условията за продажба в и електронна среда, които ще се закупуват от сайти или мобилно приложение. Какви ще са новите билети и цената им? Сега ще разберем от Петър Дойкински. Добро утро! Добро утро! Новите билети ще са за време и ще спестят средства на хората, които редовно използват услугите на градския транспорт. До сегашния билет от 1 лев хората ще могат да се возят 1 час. Въвеждат се и нови времеви билети, които ще бъдат от 1,50 лв. И 1,80 лв. Съответно, те ще могат да се използват от 1 час и половина и 2 часа с неограничен брой прекачвания по всички линии на общинския превозвач градски транспорт. Въвежда се и целодневен билет от 4 лева. Той ще може да се използва 24 часа, като пътниците също ще могат да го използват по всички линии в рамките на града. Новите времеви билети ще се продават от ето тези машини за продажба на карти и билети и от автоматизираната билетна система можете да видите. Тези машини са монтирани по автобусните спирки във Варна. Ще могат да се закупят, разбира се, и от автоматите, които са монтирани в автобусите и тролейте от градския транспорт. Нов елемент също в промените е, че се увеличава глобата за нередовен
пътник, но за нея ще разговаряме след малко. Новите промени в наредбата ще коментираме с Венцислав Сивов, който е председател на Постоянната комисия по транспорт към Общинския съвет в Варна. Добро утро, господин Сивов. Добро утро на всички, на вашите зрители. Кажете ни, предложените промени в наредбата за пътуване в градския транспорт ще доведат ли до по-добро придвижване на хората в града? Ами, надявам се да бъде по-добро за тях. Така или иначе, градски транспорт е направил още преди една година, т.е. Общински съвет е приел още преди една година намаление на картите на градски транспорт. Така че още от тогава имат по-евтин транспорт. Сега по същия начин, с това часово придвижване, което искаме да приемем, по същия начин да имат по-малки разходи като цяло за градския транспорт. Все пак градски транспорт има и социална функция. А според вас тези промени, които се предвиждат, могат ли да доведат до това хората да слязат от личните си автомобили и да използват услугите на общинския превозвач? Ами освен тази промяна в наредба, ние ще разглеждаме и промяна в транспортната схема. Ние искаме така да оптимизираме тази транспортна схема, защото не е правена от много дълги години. Оттам се надяваме по същия начин да оптимизираме разходната част на градски транспорт и така да направим по-добра транспортна схема за гражданите. Все пак с увеличението на синя зона има така малък ръст на превозването на градски транспорт, но не е само това, тук трябва да се променят и още някои други наредби, като все пак така стремим се Варна да бъде и зелен град, може би и с тези може и да се направят забрани на автомобилите, както е в цяла Европа, от евро 0 до евро 4, така да не навлизат в по-централната част и по този начин може да се качат хората в градски транспорт. Да, разбирам. Нови промени се предвиждат. Така, доста много комплексно. Не може от... Доста комплексно е решението, така че... Ние потърсихме мнението на варненци във връзка с новите промени, които се предвиждат в наредбата. Какво ни казаха те? Чуйте в следващото видео. Много по-удобно е 4 лева, отколкото 3 лева в една посока. Според мен е много по-удобно и удачно. В София как се движат с такива карти? Абсолютно с целия транспорт. За деня мисля, че беше около 4 лева. Надяваме се и тук да бъде така. Според вас, ако има промяна в наредбата, т.е. за 4 лева да може да се пътува 24 часа с всички линии, дали ще се използва такъв тип билети? Това е едно предимство и би трябвало да има различни варианти и възможности за нас. Навсякъде на запад са 24 часа. Или си купуваш за час, или за 24 часа. Трябва да се използва чуждестранния опит. В София, знам, метрото е така, един билет цял ден, колко май беше 4 лева или нещо такова. Но добра идея. Стига да са достъпни. Да не е както сегашната автоматизирана система. Електронните билети, за съжаление, не навсякъде има. Току-що попитах в един автобус къде е автомата, защото имам прекъсвания на пътуванията си. Отговарят ми, че не всички. Частни, държавни, което би трябвало всичко да е регулирано. Продължаваме разговора по темата с Венцислав Сивов от Комисията по транспорт към Общинския съвет във Варна. Господин Сивов, нов момент е, че се увеличава и глобата за нередовен пътник. Колко ще бъде тя сега след промените, които предвиждате и кой ще следи за контрола и ще санкционира пътниците, които се превозват без билет? Ами, до сега санкцията е била 3 лева, от сега ще стане 30 лева и контролите, които се следят за нередовни пътници и сега те ще глобяват и ще, както си е било до този момент.
Градски транспорт, знаем от години, трупа доста задължения и така община Варна винаги е помагала на общинския превозвач, но според последната информация, с която разполагате, какви са дълговете към момента на дружеството? Ами, до момента имам около 6 милиона и половина лева към дълг към НАП, към Националната агенция за приходи. Има около 3 милиона, 3 милиона и половина към различни доставчици в момента, но знаете, за COVID-кризата имаме нереализиран приход до този момент около 6 милиона лева. А това е на база предходни месеци от предходната година. Така че годишният финансов отчет за последните години показва около 3 милиона и половина загуба, но да не забравяме, че имаме увеличение всяка година с 10% увеличение на заплатите на служителите на градски транспорт и на администрацията. Така че... Въпреки тези големи... Има добра оптимизация всяка година с увеличението и пак миналата година и по-миналата година пак се беше 3 милиона и половина. Въпреки тези големи задължения, за които споменахте, кратко ни отговорете, очаква ли се повишаване на цената на билета на хартиен носител, говорим, който е за еднократно пътуване? На този етап не се повишава. Това, което правим като промени, е почасовото, нали, времевото билетче, което искаме да вкараме, електронно билетче. Това е. Добре, благодаря ви за разговора. Както разбрахте, въпреки големите задължения, които е натрупал през годините общинския превозвач градски транспорт, поне за момента не се очаква да се повиши цената на билета. Става въпрос за билета хартиен носител, който се продава от кондукторите вътре в автобусите. Цената му към момента е 1 лев, както е от дълги години насам. Добре, благодаря ти. Сега, както си говорихме за градския транспорт, където, знаете, в цялата страна се увеличиха и проверките за носенето на маски, свързано с COVID-19. Така и се провеждат и тези проверки в заведенията. В поглед в Благоевград, там служители на общината ще следят стриктно спазват ли се противоепидемичните мерки на закрито и в заведенията. Заповедта е на кмета Румен Томов, идва на фона на нарастващия брой с заразени в Благоевград с COVID-19. Антония Сукалинска сега. Включваме с още подробности по темата. Здравей, Тони! Добро утро, Хриси. Благоевград през последните седмици постоянно е в челната тройка на негативната класация в брой заразени с коронавирус. За щастие днес те са доста по-малко и броят на заразените в града, по доказано положителните проби, е едва 6. На този фон заведенията ще бъдат в фокуса на проверяващите, тъй като най-често нарушенията се случват там. При какви условия ще работят нощните заведения и клубовете в Благоевград? Кога започват проверките? Какво точно ще следят проверяващите? Кметът на Благоевград, господин Румен Томов, е при нас тази сутрин. Добро утро, господин Томов. Разкажете ни повече за тези проверки. Добро утро на вас и на вашите зрители. Имаме заповед на кмета на община Благоевград на база решение на кризисния щаб в община Благоевград, която са посочени заведенията и дискотеките в какъв режим могат да работят. Точно това ще бъде и проверката ще бъде свързана с това. Нощните клубове всъщност, нека обясним, капацитетът при който те ще могат да работят е 50% от местата. Да, нощните клубове и дискотеки 50% от местата, заведения, кафета и ресторанти 75% от регистрираните места в заведенията. Искам само да уточня, че а когато се казва заразени в Благоевград, това означава в областта Благоевград. От всички заразени в областта, моята статистика, която водя, ние се движиме около 20 до 25% от всички заразени в Благоевград. И отново към проверките, господин Томов. Кога започвате, по кое време ще се извършва така изненадващи или ще бъдат сформирани ли са комисии от проверяващи? Смисъла на една проверка е не да се каже точно кога ще се проверява, за да може всички да са изрядни. Проверките ще бъдат изненадващи в различни сектори, в различни часове на деня. Ще направим анализ първо на броя на местата, които са регистрирани при нас и оттам започваме самите проверки. Пак се обръщам към управителите на тези заведения да изпълняват заповедите, които сме пуснали.
Така, общите ви наблюдения, какви са, господин Томов, спазват ли се така забраните и изискванията, противоепидемичните мерки в заведенията, спазват ли се отстоянията между масите, носят ли маски от персонала? Винаги, от опита, който имам, винаги, когато се пусне една заповед, от началото тя се спазва. И след това, когато не се правят проверки, просто ние така сме устроени, и той цял свят така устроен, започва леко по леко да се отпуска. Затова това е смисъла на тази проверка, за да накараме заведенията и ресторантите, и нощните клубове особено, да спазват точно тези заповеди. За да се пазиме. Ако ние не се пазиме, няма кой да ни опаси. Наргилетата също са забранени в града? Да, това е решение на кризисен щаб отново, тъй като специалистите казаха, че това е изключително опасно и предполага разпространяване на COVID-19 чрез вдишване и издишване в наргилето. Има ли отзиви от собствениците на клубове тук, които предлагат наргилета, и какво казват те всъщност? Има отзиви, аз се познавам с почти всички собственици и управители на заведения в града. Има положителни становища, има отрицателни. Едни казват, че ще им спре бизнеса, други казват, това е нормално, така че винаги има и плюсове и минуси на едно решение. Проверки ще има, санкции, така ще има ли господин Томов глоби, какви ще са те съответно? Санкциите ще бъдат съобразени с заповедите на Министерство на здравеопазването относно тези санкции, ще бъдат съобразени с това. Света се е възпитал да бъде, да се държи нормално и да спазва правилата точно по този начин. Само с убеждение е малко трудно. Аз лично не съм привърженик на санкциите. Ще бъдат предупреждавани първият път, втори път и така нататък. Тогава ще бъдат налагани. Добре, значи сигурно започват по-строги проверки в всички заведения в Благоевград. Да, точно така. Ще се постараем близката седмица, две, да обхванем всички заведения, за да видим дали се спазват мерките и дали всичко е нормално в тези заведения. Предвид тази динамична обстановка, господин Томов, възможно ли да се стигне и до по-строги мерки тук в града и в общината? Ако, вижте, аз водя от няколко месеца една статистика в болничните заведения, те на община Благоевград са 3. От горе-долу месец хората, които са настанени в лечебните заведения, една константа, която се движи плюс-минус 10% от броя, които са хоспитализирани. Така че, ако се увеличи този брой, се увеличат броя на заразените, които са домашно карантинирани, да, ще предприемем и по-строги мерки. А така, в социалните заведения в община Благоевград, каква е обстановката? Продължават ли да се правят тестове там? Има ли някъде притеснителни случаи? С моя заповед е забранено влизането на външни лица в тези структури, така че това е от началото на пандемията и продължава до сега, така че ние ще направим всичко възможно. Ако се налага, ще правим и тестове, както скоро направихме около 30 теста в една социална услуга. Имахме един положителен резултат, изследвахме всички хора. Всичко е нормално, слава на Бога. Добре, благодаря ви много. Може би накрая можем така отново да използваме, да призовем хората да бъдат отговорни, тъй като така да бъдем здрави е наше общо задължение. Аз пак повтарям, никой не може да ни опази, нито кмет, нито общински съвет, общинско ръководство, министерски съвет, ако ние не се пазиме сами и не спазваме мерките. Това е единственото решение, за да ограничим тази пандемия. Благодаря ви много за това участие, господин Томов. Чухме още следващите дни. Се очакват засилени проверки на всички заведения в община Благоевград. Ще се следят противоепидемичните мерки. Благодаря ти, Тония. Както знаете от новините по света у нас, другото място с особен акцент в последните часове е Сливен, с дома за възрастни хора с умствена изостаналост. Немалко случаи бяха открити там. Продължава тестването на всички, включително на персонала. За това обаче след малко. Сега се прехвърляме в Пловдив. Там започва дългоочаквания ремонт на жълтото училище. Строителните дейности трябваше да стартират преди 4 години, но промени в техническата документация и необходимост от още средства забавиха началото на реконструкцията. Историческата сграда, паметник на културата, се ползва от Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство. Първото в Южна България училище е построено през 1868 година с дарение от българската общност в града.
Стойността на обновяването е 1 милион и 550 хиляди лева. Зотин Бояджиев сега с още подробности по тази тема. Здравей! Здравейте от Пловдив. Намираме се пред Академията за музикално-танцово и изобразително изкуство, която се намира в Стария град. Тук дейността трябваше да започне преди 4 години, а строителното разрешение от 2014 година, но поради сложността на строителната дейност се наложи да се препроектира ремонта на Жълтото училище. За самото Жълто училище може да кажем, че това е сграда, строена през 1868 година с благоволението на султана, който обаче поискал населението на град Пловдив да плати, да се самообложи с данък. Гражданите на Пловдив, както винаги, се отзовават на такива неща, т.е. те искат сами да движат, както се казва, нещата. Обложили се и ето сградата, която се намира зад нас, работи от 1868 година като училище. Първо е било епархийско, а от преди 56 години, т.е. от 1964 година, се ползва от Академията за музикално и танцово и изобразителни изкуства. Сега при нас е ректора на Академията, професор Тони Шикарджиева, и заместник ректора Константин... Помощник ректора Константин Мечев. Да кажете, колко студенти очакват ремонта да приключи? 750 са в момента студентите на Академията. Всички те очакват да влязат в емблематичното за Пловдив и за цяла Южна България Жълто училище. Ние сме щастливи, че макар и да е по този начин облачно и не до там хубаво времето, в душите ни е доста слънчево, защото това, което очаквахме, слава Богу, вече е факт. От 8 септември са възобновени строителните работи в Жълтото училище. Надяваме се за 305 дни, както е проекта, те да привършат и нашите студенти отново да го огласят с музика, с своите картини. Искате да кажете, че следващата учебна година се очакват 300 ваши студенти, приблизително? Да, точно така. 300 са студентите, които ще могат да използват. Трите факултета на Академията намират пристан в това училище. Преди всичко разчитаме на големите зали, които има на първи и втори етаж, и там ще бъдат ситуирани, както и по-рано, оркестъра, хора, академичния оперен театър, академичния китарен ансамбъл. И ще имаме своята възможността да имаме по-хубаво пространство, по-голямо пространство и изложбена зала. Господин Мечев, да кажете, кое забави дейността? Разбрахме, че сградата представлява в момента само... Оригиналният проект за реконструкцията и укрепването на сградата от 2011 година. Поради финансови причини успяхме да съберем пари и да започнем строеж 2017. Когато започна строежа през 2017 и се разкопаха основите на сградата, се установи, че почвата не е еднородна и не може да се направи фундамента за единичните фундаменти, които бяха предвидени в оригиналния проект. И по предписание на строителния надзор беше извършено геоложко проучване, което установи тези факти, които ви казах, след което се също по предписание на строителния надзор се взе решение да се изготви нов проект за реконструкция на сградата, който нов проект беше одобрен 2019 година. Но се оказа, че при неговото изпълнение също ще възникнат проблеми. Организира се среща между камерата на архитектите, камерата на инженерите, с участие на строителите, община Пловдив, Министерство на културата в лицето на Националния институт опазване паметниците на културното наследство, и се взе решение да се направи още една преработка на проекта. И от януари 2020 година вече имаме съгласувано становище на Министерство на културата
за проекта, който е свързан с ремонта, след което мина съгласуване с пожарната служба и от 26 юни имаме строително разрешение в сила за продължаване на ремонтните дейности. Да питаме ректора, да кажете, разбрахме, че имаше и концерти, които са волни пожертвования, така да се каже, самооблагане. Ами да, както в началото, при строежа на Жълтото училище, цялата пловдивска общественост се е самообложила, за да го имаме. Така нашите алумни Васко Василев и Теодосий Спасов направиха благотворителни концерти, с които всъщност се финансира първоначалния проект. Оттам нататък всеки един от нас е дал нещо за това Жълто училище и преди всичко пестиливостта на целия колектив, за да съхраним средствата и всички допълнителни проектирания, които бяха направени, са за сметка на академията. Тези първоначални средства не са пипнати. Това, което искам да кажа е, че Министерството на образованието даде също подпомогна строежа на Жълтото училище и ние тази година получихме още 200 000 лева, с което ще успеем да покрием необходимото оскъпяване на целия проект. Добре, благодаря. Благодаря ви. Да кажем още, че в това училище някога са пристъпвали писатели като Иван Вазов и Димчо Дебелянов. Така че се надяваме, след като се ремонтира училището, други известни българи, които ще бъдат споменавани след стотина години, отново да влезат и да могат да учат тук. Това беше от Пловдив. Благодаря ти, да, ние нямаме търпение да покажем вече и ремонтираното училище. За 15-та поредна година в Техническия университет София ще се проведе изложението на работодатели Дни на кариерата. То ще е в няколко дни, на 13 октомври в София и на 14 октомври в филиала на Техническия университет София в град Пловдив и в факултет и колеж град Сливен. Защо се прави това? Каква е идеята? А и какви специалности търсят работодателите? За всичко това ще говорим в следващите минути. С професор Иван Кралов, ректор на Техническия университет София. Здравейте, добро утро! Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Наистина в една доста сложна ситуация, сложна година, от към противоепидемични мерки и всякакви икономически последствия. Та има ли интерес и тази година към това изложение? Разбира се, това е традиционно изложение. То е 15-та година поред, но не е само то. Те са редица от такива събития, в които бизнесът се среща с студентите. В случая над 80 фирми ще участват в изложението, като много е голям интерес от страна на бизнеса, а интересът е поне тристранен. От една страна интерес има от страна на бизнеса, тъй като студентите, които завършват, са много търсени. Инженерите винаги липсват, но те са хората, които участват в всичките области на живота. Те произвеждат благата, като започнем от машините, да кажем, в земеделието, минем през медицината, всички инструменти, уреди, апарати, да не говорим за транспорт, строителство, комуникации. И в този си смисъл работодателите искат тесен контакт с студентите още в началото на тяхното следване. Самите студенти са много заинтересовани от тези срещи, защото те са на място в университета. Първите години студентите търсят евентуално работодатели, за да могат да си уредят при тях стажове, работа по реални проекти, а пък за университета ползата е това, че заедно изработваме учебните планове и програми, т.е. получава се една синергия между науката, бизнеса и, разбира се, обществото, тъй като всичкото това е в полза на обществото. Съвременната епидемична обстановка така създава известни предизвикателства, но единствените сериозни проблеми са нашите така международни отношения, по-скоро мобилността международната, тъй като тя е затруднена усилено, а ние сме водещи и в тази област. Като казвате това, основно български работодатели ли ще бъдат на изложението? Основно са български работодатели, макар че част от фирмите са представителства на големи международни компании, но всъщност
Тази година ние ще празнуваме 75 годишнината на университета и едно от големите ни постижения е Европейския технологичен университет, който ще изграждаме. И в тази насока имаме много връзки с международни компании, с фирми, които имат представителства тук в страната, така че не са само български фирми. Наведнъж е ставало дума за това, че трябва да се търси именно тази връзка, за която вие говорите, между образованието и на практика това, което има нужда като работна сила и ръка в страната. В този смисъл, има ли промяна и към най-желаните специалности в университета и каква е тенденцията? Да, инженерите са много търсени не само в страната, но и в Европа и в целия свят. Образованието съвременното, особено техническото, става все по-интердисциплинарно. Тоест, ние се ориентираме вече към програмно, към казусно ориентирано обучение. Това ще рече, че групи от специалисти, като започнем от стопанско управление, машинни инженери, специалисти по телекомуникация, електроника, всичките те заедно разработват проекти. Имаме удоволствието в нашия университет да сътрудничим с бизнеса в голяма степен. Много голяма част от курсовите проекти, от дипломните работи са зададени от бизнеса реално и студентите още по време на следването си работят по такива проекти. Това подпомага едно много по-добро подготвяне на студентите за работа в реална среда и, разбира се, по-високо качество на обучението. Няма промяна съществена в желанията на студентите. Най-търсените специалности при нас са информационни и комуникационни технологии, авиационно инженерство. Разбира се, напоследък разкрихме и някои нови, да кажем, автомобилна електроника. Знаете, че в страната се развива много силно този отрасъл. Имаме и традиционно чуждоезиково обучение на английски, френски и немски език, което също е търсено и желано, тъй като се получават двойни дипломи. Убедени сме с това, което казах, че ще изградим новият Европейски технологичен университет, че ще имаме още по-голям интерес на европейско ниво, тъй като това за нас е стратегически проект. Това са университетите на бъдещето. Като казвате всичко това, лесно ли се реализират вашите студенти? Защото едно е да завършиш и да вземеш диплома, а след това? Статистиката показва, че средно над 85% от завършващите при нас се реализират и то по специалността. Има разлика в различните направления, но горе-долу това е средното процентно съотношение, което за нас е чест и гордост, тъй като ние всъщност създаваме гръбнака на техническия елит в нацията и след като той се реализира наистина като специалисти в областта, която са завършили нашите студенти, това за нас е гордост. Да, особено на такива изложения от това, което започнахме дни на кариерата, може би и за едните и за другите ориентацията. Кой къде иска да работи и кой какви работници иска, намира там поле. Най-малко в три направления виждам аз ползите. От една страна това са ползи за самите студенти. Казахме, те се ориентират, уреждат си стажове. Голяма част от тях започват още в последните курсове да работят при своите бъдещи работодатели. За самите работодатели е повече от ясно. Работим по техни проекти, съгласуваме с тях плановете. И за самият университет също това е от полза. Освен съвместните учебни планове и програми, ние ги ползваме тях и в изпитни комисии, в стратегически комисии за развитие. В нашето настоятелство са представителите на най-големите работодателски организации в страната, което също е показателно за значимостта на нашите специалисти. Преди малко в нашето студио коментирахме ситуацията с COVID-19 в българските училища, но как стоят нещата с новата академична година в университета? При тази ситуация всички мерки, които трябва да се спазват, включително готовността за онлайн дистанционно обучение? В момента обучението в Техническия университет е присъствено. Имаме готовност за електронно обучение в отдалечена форма. Нещо повече, ние първи в страната проведахме отдалечена форма на кандидат-студентските изпити през пролета. Също така след това провеждахме и електронно обучение по време на пандемията. Имаме готовност за отдалечена форма на обучение. Радостното е, че към момента само единични бройки студенти и преподаватели са заразени, което на фона на над 10 000 студенти, докторанти, преподаватели и служители е пренебрежим процент. А как се случат изпитите, например? Или как ще се случват?
Значи по принцип изпитите са присъствени. В случай на отдалечена форма, необходимост от въвеждане на режим на отдалечена форма, то тогава ние имаме технология, която сме разработили и успешно прилагаме. Хубавото на тази форма е, че на всеки трима или четирима изпитвани има по един квестор електронно, следи се и се записва това, което правят изпитваните и съответно дори бих казал, че контролът е много по-засилен, отколкото в залите, където един квестор е на 20-30 човека. Нещо повече, може и персонално да бъде отправен въпрос към евентуално квесторите, ако има някакви неуточнени въпроси от страна на изпитваните. Тоест, образованието категорично не би пострадало в една такава форма. Могат да се освоят и знанията. Инженерното образование не е много подходящо за отдалечена форма. Всъщност, ние създаваме един менталитет на творци. Инженьор е френска дума, което означава човек, който твори. Този менталитет, този дух се създава присъствено. При екипна работа, при работа с апаратурата, при работа в колектив, където съвместно се решават проблемите и се изграждат инженерните решения. Но, когато се налага, възможно е за определени кратки периоди от време да имаме и отдалечена форма на обучение. За момента има ли такива положителни проби, било на студенти, било на преподаватели? Каква е ситуацията в университета? Да, има няколко студента и няколко служителя, но пак казвам, това е пренебрежимо на фона на големия брой обучаеми и служители и преподаватели, така че за момента продължаваме в присъствена форма. Благодаря ви много за този разговор. Успешна нова учебна година. Казахте, имате и годишнина, важна при това, така че очакваме още резултати от вашите студенти. Благодаря. И разбира се, и нови такива, с които да се гордее университета. Благодаря. В следващите минути ще се прехвърлим в студио 5. Там са Мария и Стефан. Те вече ни очакват, за да ни кажете и какво ще видим в 100% будни веднага след новините в 9. Добро утро! Добро утро! Аз казвам добро утро на по-ярката от слънцето, по-нежната от лунно сияние, по-бързо от прилитаща комета Мария Андонова. Какви неща си пише този човек сутринта? Много ти благодаря. Моля. Ние ще си говорим днес за това как да различим истинското сирене от имитиращия продукт, защото ние много не го харесваме. А също така ще представим новата книга на Маша Илиева, исторически танци. Певицата Майя ще бъде тук при нас. Тя ще ни е заведе на едно вълшебно място с новата си песен. И в деня на Колумб има ли българска следа в откриването на някоя от Америките? Всеки да. И още много неща. Сигурна съм, интересно. Така че останете с БНТ 100% будни веднага след новините с Юлия Наева сега в 9. Хубав ден, уважаеми зрители. До утре, точно в 6.